Букфейс, беше хубаво отново да е в собственото си легло, в собствения си дом. След като беше спал в хостел, на дивана на Майк, в бутиков хотел в Париж и в имение в стая с тапети на оранжеви и черни раиета, Артър искаше да е в собствената си стая. Тук му беше познато и се чувстваше спокоен и в безопасност, сякаш е в пашкул. Можеше да пие чая си, когато пожелае. Остана да лежи известно време, мислейки за целувката си с Силви, повтаряйки момента, в който устните им се срещнаха, отново и отново в ума си. Все още можеше да усети мекотата на талията й, топлината на тялото й, притиснато към неговото. В стомаха му се надигна гореща вълна и той раздвижи ръцете си, за да я почувства. Когато затвори очи, Артър се пренесе в Париж. Усети парфюма й. Не съжаляваше за решението си да не пие кафе с нея, но не можеше да не се чуди докъде би могло да доведе това. Какво ли щеше да се случи, ако я беше последвал горе в стаята й? Дали щяха да се любят, или той щеше да избяга в нощта, без да може да доведе това до край? Никога нямаше да разбере. Беше прекарвал нощта само с жена си. Идеята да е с друга жена го караше да изпитва и гадене, и чувство на любопитство. Отвори очи, обърна се на една страна и стана от леглото, ядосен заради непристойните си мисли. Но въпреки това в сърцето му остана едно малко зрънце купнеж. Облече панталоните и ризата, които беше купил с Луси в Париж, и сложи ризата, която миришеше на Силви в коша за пране. Когато видя отражението си в огледалото, той се очуди, че изглежда добре. Косата отгоре на главата му беше пораснала. Мириам вече щеше да настоява да отиде при бръснаря в селото, но на него доста му харесваше. Вдигна ръка и я разроши. За момент си помисли да започне обичайните си занимания, да придаде форма на деня. Улови се да поглежда часовника си, за да види дали вече е време да си направи препечена филийка. Но след това си помисли, по дяволите. Днес щеше да се остави на течението и да види какво ще стане. В кухнята изяде една ябълка, застанал бос, загледан през прозореца към градината. С очудване установи, че оградата около нея изглежда прекалено висока. Защо двамата с Мириам бяха избрали толкова високо съоръжение, което закриваше гледката към градините на съседите им? Много по-добре щеше да е ниска ограда с колчета. Оставаха само още три талисмана, чието истории да научи. Но единствената му нишка беше едно име – Сони Ярдли. Колкото и да се опитваше, не можеше да си спомни Мириам някога да е споменавала жена на име Сони. Започна издирването си с телефонния указател, премествайки пръста си внимателно надолу по буквата я. Имаше двама души с името са Ярдли, но когато се обади, единият беше Стив, а другият Стюарт. Предположи, че може да се е омъжила и да е сменила името си или дори вече да не е жива. Разстроен, че няма ресурсите да проведе издирването си, той изчисти къщата отдолу догоре. Не го направи, защото беше част от обичайните му занимания, а защото къщата имаше нужда от това. Понеже се беше разхождал къде ли не през по-голямата част на последните две седмици, всички повърхности бяха покрити с тънък слой прах. Запя мелодията, която бе свирил акордеонистът в малкия бар, където бяха ходили с Силви. Поля Фредерика я изнесе навън в Алпинеума, за да подиша малко чист въздух. Тък му си беше приготвил сандвич с шунка и чаша мляко, когато звънецът на входната врата иззвъня. Бернадет. Скочи на крака, а след това прокара ръка по новата си риза. Дори и не се замисли да застане като статуя. Всъщност, щеше да се радва да я види. Сигурен беше, че тя ще иска да чуе всичко за Париж. Дори и беше купил малък подарък, памучна торбичка с лавандула, върху която беше избродирана птичка, носеща плик. Отвори вратата, усмихвайки се. За негова голяма изненада на прага стоеше не Бернадет, а Нейтън. Здрасти, човече тигър. О, Нейтън. Здравей. Не ме очакваше, нали? Не, помислих си, че може да е майка ти. Тя не е ли тук? Попита Нейтън. Избърса нос с опакото на ръката си. Върху бялата му тениска с големи черни букви пишеше «Родителски съвет». Не. Не съм я виждал, бях във Франция с дъщеря си. Очакваше младежът да свие рамене и да си тръгне, промърморвайки, че ще я намери на друго място, но той не помръдна, сякаш беше пуснал корени на прага. Двамата се изгледаха един друг. «Дали ще искаш да влезеш за чаша чай?» Попита Артър. Нейтън свира мене, но влезе. «От тук. Ако обичаш. Чувствай се като у дома си. Къщата ти прилича малко на нашата». Нейтън влезе във всекидневната.
Отпусна се на дивана и прехвърли крака на облегалката. Същото разположение, само че мама явно обича ярките цветове. Той извъртя очи. Твоята е някак неутрална и успокояваща. Така ли? На мен ми се струва някак старомодна. Изглежда добре, свира мене Нейтън. Отново настъпи странна тишина, сякаш и двамата чакаха другият да заговори или сякаш разбираха, че всъщност нямат какво да кажат. Ще включа чайника, каза Артър. Той излезе забързан, приготви един чайник с чай и след това добави и чиния с бисквити върху подноса. Когато го внесе, намери Нейтън да разглежда снимките върху полицата над камината. Имаше няколко на децата, когато бяха малки, и семейна снимка, направена на 18-тия рожден ден на Луси, когато бяха на Елизалата в местния културен център и Вира от пощата се беше появила, макар и да не бе поканена. Откри ли Франсуа Дюшофан? Попита Нейтън. Да, ходих в къщата му. Артър остави подноса. Адресът е този, който ти ми даде. Голяма, бяла, като къща в имение. Точно така. Нейтън цъкна с език и отново седна. Това е готино, да се видиш с истинска легенда. Къщата му пълна ли е с книги? Той с кадифен халат ли се разхождаше, пушейки от ония тънки пори? Обзалагам се, че има приятелка и тя е само на 21 или нещо такова. Артър си спомни със ухрения старец, който седеше сам на тавана. Но не искаше да разбива илюзиите на Нейтън. Беше много полезно посещение, отговори той. Да, имаше много книги. Но беше доста. Заед, така че стоях съвсем малко. Взе ли автограф от него? Не, не взех. Но получих книга с негови стихове. Страхотно. Може ли да я видя? Тогава Артър си спомни, че за последен път я беше видял да грее в оранжево на една пейка под улична лампа в Лондон. Страхувам се, че веднага я загубих. О! Нейтън погледна надолу. Бретонът падна върху лицето му. Артър наля чая и му предложи бисквита. Всъщност, щях да ти искам помощ. Аха. Веднъж чух Вира от пощата да говори за нещо, наречено Букфейс. Очевидно там може да търсиш хора по имената им и да се опиташ да ги намериш. Или да ги преследваш, в случая на Вира, която се бе опитвала да открие бивше гадже от ученическите си години. Трябва да намеря още един човек. Искаш да кажеш Фейсбук. О, така ли? Тогава Фейсбук. Той какво прави? Както казва жената от пощата, можеш да търсиш хора, да им ставаш приятел в нета, да постваш статуси, да качваш снимки и разни неща. Това беше като чужд език, но Артър кимна сякаш разбираше. По едно време всички се бяха вманячили по него, но сега вече не впечатлява никого, освен старците. Всички над 30-те го използват. Опитвам се да намеря Сони Ярдли. Ще използваш ли компютърните си умения да ми помогнеш? Нейтън засърба шумно чая си. Ще проверя до вечера. Телефонът ми прави номера. Знаеш ли, че всеки, който има iPhone, го изпуска? Моят сутринта падна в кенефа. Знаеш ли още нещо за Сони? На колко години е? Около моята възраст. От ерата на динозаврите, ха-ха. Определено от праисторически времена. Добре, разчитай на мен. Изпиха чая си и Нейтън изяде всичките бисквити. Значи не можеш да намериш майка си, отбеляза Артър. Не, сигурно е в селото да се погрижи за някоя от изгубените си каузи. Майка ти е много мила жена. Знам. Нейтън се поколеба с отворена уста, след това тръсна глава. Понякога се чудя защо иска да отида в университет толкова далече. Искам да кажа, че понякога може да съм непохватен досадник, но... Разбираш ли, сякаш иска да се отърве от мен. Според мен просто търси най-доброто място, това, което ще е най-подходящо за теб. Мислех си, че може би ще иска да отида в някой университет наблизо, така че да живея у дома с нея, но... Той свира мене. Казва ли си и това? Не. Тя си е втълпила, че ще уча в университет и че трябва да избера някоя истинска специалност. За да си намеря добра работа, като завърша, дрън-дрън, за да мога да си купя къща, дрън-дрън. Нямам представа какво ще правя с диплома по английски. Искам да кажа, мога да говоря английски, така че какъв е смисълът да уча за него? Е, изрече Артър, осъзнавайки, че той вероятно не е най-подходящият човек, който да дава съвети на един 18-годишен младеж. Ти какво искаш да учиш?
Ако ти кажа, няма да ми повярваш, поклати глава Нейтън. Защо да не ти повярвам? Защото е така. Защото и мама не иска да ме чуе. Артър си спомни как седеше в градината с Луси, когато бе обещал да я изслуша и как това беше катализаторът да започнат да изграждат мостове и отново да станат семейство. Аз съм добър слушател, каза той. Имам цял ден. Нейтън прехапа долната си устна. Имаш ли още бисквити? Бърбънс. Предпочитам с крем. Ще видя какво имам. Когато отиде в кухнята, Артър нарочно даде на Нейтън повече време да помисли за това дали иска да говори или не. Той винаги сякаш имаше много малко думи. Върна се във всекидневната и му подаде чиниката, пълна с Джами Доджерс и Парти Рингс. Парти Рингс, възкликна Нейтън. Обожавам ги. След това сигурно се сети, че не е възпитано да се вълнуваш така заради бисквити с глазура. Добре, човече тигър. Искаш да знаеш какво искам да уча. Ами, искам да правя сладкиши. Артър преработи информацията. Внимаваше изключително много да не се усмихне и да не изглежда изненаден. Сладкиши. Повтори той без никакво изражение. Казах ти. Нейтън издуха бретона си. Когато казах на мама, тя ме погледна сякаш съм се побъркал. Аз не мисля, че си се побъркал, сложи ръка на рамото му Артър. Не те съдя. Нейтън пое дълбоко въздух. Знам. Съжалявам. Обаче обичам да пека. Винаги съм обичал. Понякога помагам на мама в кухнята. Тя ми казва, че печенето не е истинска специалност, че трябва да уча нещо полезно. Когато и говоря, не иска да ме чуе. Тя може да прави кифлички с наденица и пайове, но аз не мога. Печенето е полезно. Може да станеш сладкар или да имаш собствена сладкарница. Или свой ресторант, или свой асортимент продукти. Знам това. Но тя просто не го разбира. Винаги е толкова заета с грижите за други хора. Тя мисли за теб повече, отколкото за всеки друг. Нейтън отмести поглед. Знам. Предполагам. Виж, Артър, мислиш ли, че... Може да поговориш с нея. Да я накараш да ме подкрепи. Не мисля, че ще ме послуша. Не. Ще те послуша, изрече бързо Артър. Тя много те цени. Виждам го. Артър усети как гърдите му се изпъчват малко. Ще опитам, кимна той. Бернадет искаше да повлияе положително на сина й, а сега, точно обратното, Нейтън също го молеше за помощ. Благодаря. Имаш ли нещо против, ако те попитам още нещо? Но искам да ми отговориш честно, каза Нейтън. Артър отдръпна чашата от устата си. Да, разбира се. Нейтън потърка носа си. Мама ще умре ли? Артър се задави. По чиниката и в скута му се разля чай. Той скочи и се изви назад, а чаят се разля по слабините му, така че изглеждаше сякаш се е подмокрил. Какво да направи? Просто този път искам да съм по-подготвен, изрече Нейтън, без да дава израз на някакви чувства. Когато тате умря, това дойде като шок. Намерих документите и с записани часове за болницата. Какви часове за болницата? Артър не знаеше нищо. Бернадет не му се беше доверила. Когато идваше да го види, винаги ставаше въпрос само за него, как се чувства, какво прави. Той никога не питаше за нея. Всъщност, не трябва да четеш чужди неща. Опита се да подсуши панталона си с кърпичка. Трябвало е да ги скрие по-добре, а не да ги оставя наоколо, свира мене Нейтън. Трябва да отиде в раковото отделение. Това ли е? Той не дочака отговора на Артър. Реших, че трябва да знам повече, за да се погрижа за нея. Тя смята, че като не ми казва, ме пази, но така само влошава нещата. Мислех, че сигурно знаеш. Не може да не ти е казала нещо. Не, нищо. Може би щеше да го направи, ако беше готов да я слуша. Как беше изтърпявала сълзливата му унилост, криенето му от нея, беше я приел за даденост. Мисля, че трябва да говориш с нея, каза тихо Артър. Трябва да сте честни един с друг. Кажи и какво мислиш за университета. Кажи, че се тревожиш за нея. Поговорете истински. Артър се беше втренчил в дъното на чашата си, сякаш гадаеше по чайните листа, макар че бе направил чая с пакетче. Мисля, че ще се разстроя. Ще е толкова неудобно. Не искам тя да вижда това. Майка ти няма да има нищо против. Моля те, просто поговорете. Аз трябваше да говоря повече с децата си. Едва сега откривам миналото. Не чакайте толкова дълго като мен. Няма да съжаляваш.
Нейтън кимна, разбирайки думите му. Стана. Благодаря, човече тигър. Ти си окей, да. Той насочи юмрук към ръката на Артър, попадайки право върху раната от тигъра. Артър се усмихна през болката. По-късно през деня отиде до пощата. Когато влезе, Вира му махна весело. Попита я дали е виждала Бернадет през деня и тя отговори, че не е. Но каза, че на Бридж Стрийт има нова вдовица, на която трябва да се помага с храна, така че Бернадет сигурно е там. Звезда, звезда, звезда. Когато се върна, Артър видя, че червената лампичка на телефонния секретар свети. Натисна бутона и слуша съобщението. Човече тигър. Потърсих Сони Ярдли. Оказа се жена. Както и да е, не съм сигурен защо това ме очудва. В Фейсбук има две, но едната е на 18. Има обица в носа и розова коса. Мисля, че тази, която търсиш, работи в колежа в Скарборо. Преподава изработване на бижута. На страницата й няма почти нищо. Само основни неща. Има само петима приятели, ха-ха. Надявам се, че ти помогнах. Добре. До по-късно. Палитрата. Същата вечер Артър се обади на Бернадет, но никой не отговори. Помисли да отиде от тях, но това можеше да я накара да се усъмни, а Нейтън го беше накарал да се закълне, че няма да споменава записаните часове за болницата. Сигурно е на ориенталските си танци, каза си той. Помисли си, че всъщност може би ще изглежда доста добре, облечена в ярки цветове и малки месингови звънчета, отърсваща се от тревогите си. Написа си бележка да й се обади на другия ден. Докато гледаше военни престъпления, който доста му харесваше, макар и да беше по-зловещ, отколкото е необходимо, Артър намери номера на колежа в Скарборо в телефонния указател. Нямаше номер за катедра за изработване на бижута, но имаше за изкуство и дизайн. Остана да седи с телефона в ръка 15 минути, преди да събере смелост да се обади. Когато се бе обадил на господин Мехра в Индия, това бе сложило началото на едно дълго пътуване към открития за живота на жена му. В главата му звучаха думите на Силви, че може да не хареса това, което ще научи. Ако Мириам и Сони са били приятелки, защо да не хареса това, което ще чуе? Докато набираше номера, сърцето му биеше лудо. Не се тревожи, по това време вечерта няма да има никой, каза си той. Издиша шумно, когато записано съобщение го осведоми, че колежът е отворен между 9 и 5 и че ако иска, може да остави съобщение, посочвайки катедрата и човека, с когото иска да се свърже. Той помоли Сони Ярдли да се обади на Артър Пепър колкото може по-скоро. Остави домашния и мобилния си номер. Когато в 10:30 на следващия ден все още не беше получил обаждане, той остави още едно съобщение, а след това и още едно малко след 4. Между тези обаждания той звънеше и на Бернадет, но нея отново я нямаше. На следващия ден реши да се отбие лично при Бернадет. Когато излезе от вкъщи, Тери косеше муравата си. Как е дъщеря ти, Артър? Добре, благодаря. Бяхме в Париж за един дълъг уикенд. А, да. Каза ми, че сте били. Звучи страхотно. Казала ти е за пътуването ни. Намръщи се, Артър. Не беше разбрал, че Луси и Тери се познават. Кога? Видяхме се случайно в училището. Бях с племенницата си и се заприказвахме. Той се взря в далечината за момент, а след това се съсредоточи върху Артър. Ще идва ли на вечеря скоро? Може би. А далече ли живее? О, не. Не е далече. Това е добре. Хубаво е семействата да живеят близо едно до друго. Артър кимна към муравата и попита. Защо непрекъснато я косиш? Няма нужда да е толкова често. Не, но така си намирам работа. Обичам нещата да са спретнати и подредени. Когато бяхме заедно, жена ми ме караше да го правя толкова често. Не знаех, че си бил женен. Преместихме се тук от Мидлънд и нещата не потръгнаха. Разведен съм вече повече от година. Прекалено дълго съм сам. Хубаво би било да срещна някого, с когото да споделям всичко. Луси, дали е с някого в момента? Раздели се с съпруга си преди известно време. Това е трудно, поклати глава Тери. Трудно беше. Тя е прекрасно момиче. Изглежда много внимателна, Артър. Семействата трябва да са такива, нали? Да се грижат един за друг. Ние се преместихме, за да се грижим за майка ми, когато тя падна. Исках да го направим. Не можех да я оставя да се мъчи сама или да й помага някой непознат. Бившата ми жена помърмори малко заради преместването, но в крайна сметка тук и хареса.
Той се усмихна кисело. Срещна друг и ме напусна заради него. О, съжалявам. Много се стараех да се получи, но не стана, свираме нетери. А майка ти? Попита предпазливо Артър. О, нищо и няма, засмя се Тери. Виждаме се почти всеки ден. Дори си има приятел. Прекрасен човек, живее през две къщи от нея. В неделя ходим заедно на обяд. Както и да е, най-добре да се залавям за работа, да кося тревата, да търся костенурки. Ще кажеш ли на Луси, че съм питал за нея? Да, ще й кажа. Довиждане. Докато се отдалечаваше, Артър се замисли дали поздравите на Тери за Луси са нещо повече от просто приятелски и реши, че ако не бяха, той няма нищо против. Когато стигна до къщата на Бернадет, той почука на вратата. Прозорците на всекидневната бяха отворени, затова реши, че вътре има някой. Представи си я в коридора, притиснала гръб до стената, да се крие от него. Как може да е бил толкова жесток и абсурден? Долови металически звук от рок-музика, затова се изправи и извика. Нейтън. Но не получи отговор. Чувствайки, че е прекалено нахално да мине зад къщата, той се прибра у дома. Червената лампичка на телефонния секретар не мигаше. Сони Ярдли все още не му се беше обадила. Щеше да се наложи да вземе нещата в свои ръце. Колежът гъмжеше от студенти. Движеха се в купон през района на рецепцията и потръгващите от нея коридори като купчи на термити. Младостта и енергията, които го заобикаляха, накараха Артър да се почувства много, много стар. Тези младежи сигурно мислеха, че целият им живот е пред тях, без да знаят, че той ще мине само докато примигнат. Лесно беше да си представи Мириам сред тях. Някои тенденции в модата бяха същите, тъмни сенки, дълги, целуващи миглите бретони, къси, кокетни поли. Тя беше започнала да носи дрехи за по-възрастни, когато започнаха да излизат заедно, сякаш бе затворила някъде част от себе си, когато се бяха срещнали. Имаше и някои тенденции, които го очудиха, дупки във веждите, татуировки навсякъде. На рецепцията попита за госпожа Ярдли от катедрата по изкуства или бижута. Жената зад бюрото имаше телефон, долепен до едното ухо и мобилен до другото. Говореше ту по единия, ту по другия. Пред нея имаше и отворена папка, която тя в същото време разглеждаше. Когато затвори и двата телефона, Артър каза. Имате нужда от още една ръка. А? Тя го погледна гневно, сякаш готова да се занимава с поредния студент, загубил айфона си. Като октопод, за да може да свършите всичко, което трябва да свършите. Не думай. Жената пъхна една дъвка в устата си. Имаше кръгло лице, а платинената й коса беше свита на стегнат кок. Вие за клуба на среброкосите сърфъри ли сте? Сърфинг. Преподават ли го тук? Да се шегувате ли се опитвате? Не. Нямаше представа за какво говори тя. Търсил катедрата по бижутерство. Надявам се да открия Сони Ярдли. Днес няма да можете. Болна е. Не е на работа от няколко седмици. Надеждите на Артър угаснаха. Но работи тук, нали? Да, но само на хонорар. Това е последният ти семестър и ще се пенсионира. Може да потърсите Адам. Той взима часовете й. Стая 304. Рецепционистката го упъти към стаята, която беше в старата част на колежа. Фоайето, в което бе влязъл, бе модерно, цялото в стъкло. Дълъг коридор свързваше тази постройка с друга, викторианска сграда, от червени тухли. Прозорците бяха високи, с многобройни малки стъклени панели, а стените бяха облицовани с лъскави тъмнозелени и кремави плочи. Накара го да се почувства сякаш отново е в училище. Всеки момент старата му учителка госпожа Кланчард щеше да се появи от класната стая, пошляпвайки заплашително с дървена линия по ръката си. Той потрепери и продължи, четейки табелите на вратите. Студио по керамика, скулптура, работа с хартия, стъкло. Най-после откри стая 304. В стаята имаше подредени в кръг студенти. Някои стояха пред триножници, други седяха на дървени пейки. Пред всички имаше празни бели листове. В средата на стаята стоеше един мъж. Беше по-възрастен от останалите и беше облечен с червена карирана риза и дънки, през които се подаваха коленете му. Зарови ръка в косата си. Адам. Тупна го по рамото Артър. Да. Извика мъжът, сякаш футболният му отбор бе вкарал гол. О, слава богу, че сте тук. Чакаме ви. Жената на рецепцията сигурно се беше обадила предварително. Аз съм Артър Пепър. Аз.
Артър. Да. Чудесно. Адам потрепна. Вижте, трябва да се обадя. Жена ми отново заплашва да ме напусне. Ако не се обадя, ще ми отреже топките. Елате в онази стая. Ще се забавя само 5 минути. Той тръгна бързо и Артър го последва. Помисли си, че 5 минути са доста кратко време, за да спечели човек жена си, особено ако тя държи нож, но направи каквото му казаха. Чакайте тук за малко, каза Адам. Стаята беше облицована с дървена ламперия. Артър беше гледал един от филмите за Хари Потър по телевизията и тя му напомняше за Хогвартс. Имаше старо дъбово бюро, с зелена кожа отгоре, а стените бяха покрити с картини. След като разгледа третата рисунка с въглен, много експресивна, той осъзна, че всички модели са голи. И мъже, и жени. Те седяха, протягаха се или стояха, позирайки за портретите си. С окото на аматьор той определи някои като много добри, с ясни маски на четката, добре използвани цветове и добре уловени лица и изражения. Други изобщо не разбираше. Те изглеждаха просто като сбор от гневни замахвания с четката, драсканици и пръски боя. Всяка една имаше дата и бяха подредени по години. Изглежда, всяка година в стаята се добавяше по една картина. Вървеше в обратен ред, така че разгледа първо последните работи, преди да стигне до 70-те и 60-те. В края на редицата имаше една картина, която привлече погледа му. За разлика от останалите тази жена се усмихваше, сякаш познаваше художника и позираше специално за него, а не защото това беше работата й. Гърдите й бяха вирнати гордо напред. Устните й бяха разтворени. Приличаше доста на Мириам. Усмихна се на приликата. След това усмивката му угасна. Разгледа отново портрета, пристъпвайки по-близо до рамката. Видя аквамарина в очите на модела, след това белега порождение на лявото й бедро. Винаги бе мразила този белег. Приличаше на балон с горещ въздух с големия кръг и малкия квадрат под него. Артър осъзна, че се е втренчил в голия портрет на жена си. Така. Адам влетя отново в стаята. Прокара ръка през косата си. Не иска да ме чуе, по дяволите. Всъщност ми затвори. Ще трябва пак да й се обадя. Обикновено не отговаря, докато не й позвания поне 15 пъти. Преценява колко искам да се върне по броя на обажданията ми. Това е игра, но ако искам да я задържа, трябва да я играя. Господи, само това ми липсва. Както и да е, студентите започват да скучаят. Елате с мен. Артър го последва в първата стая. Студентите още стояха наоколо, говореха си и изглеждаха отекчени. Портретът на Мириам не излизаше от ума му. Кога е позирала? За кого е позирала? Защо е гола? Чувстваше се замаян и не можеше да се съсредоточи върху това къде и какво е дошъл да попита. Поставяше единия крак пред другия, но се чувстваше по-скоро сякаш не върви, а се носи. Беше очаквал разговор, едно просто да или не на това дали някой може да му разкаже за талисмана Палитра, а беше попаднал на това. Коя всъщност е била Мириам Пепър? Идете зад паравана. След това можем да започваме, плесна с ръце Адам. Артър се втренчи не разбира що, мозъкът му отказваше да работи. Къде? А, там. Да, добре тогава. Краката му отново се раздвижиха. Нямаше усещане за нищо друго освен за себе си и тревогата си. Не беше всъщност стая, а по-скоро дървен параван, но имаше пластмасов стол и чаша вода върху ниска масичка. Имаше и хавлиен халат. Той седна и зачака Адам. Спомни си как на плажа с децата Мириам притискаше около себе си хавлия, докато с серия от движения като худини сваляше банския и отново нахлузваше бельото си. През първата им брачна нощ бе настояла да загасят лампите. И все пак тук беше гола. Изображението на голото и тяло беше висяло в тази стая, където всички можеха да му се любуват. Не знаеше какво да чувства. Дали да се втурне там и да го свали от стената. Или може би Мириам е била горда с картината, защото изобщо не ставаше въпрос за нея, а за човека, който я беше нарисувал. Кой я беше нарисувал? Усети как вече познатите чувства на ревност и объркване отново го завладяват. След всеки талисман той се надяваше, че следващото нещо, което открие за жена си, ще е нормално, ще е разбираемо. Ще му каже, че всичко между тях е било както трябва. И всеки път се чувстваше още по-объркан. Някога нещата бяха толкова прости, но любопитството му беше развалило всичко. Бърборенето замря. Минаха няколко минути. Адам провря глава зад паравана. Готов ли сте вече? Да, отговори Артър. Готов съм,
Когато вие кажете. Отпи глътка вода. Протегна ръка и опипа халата. Беше бяла хавлия, която се беше втвърдила от прекалено много пране. Минаха още няколко минути. Този път се появи едно момиче. Имаше черна коса с цикламен бретон и носеше карирана шотландска пола и ботуши с катарами. Адам трябваше да се обади още веднъж, каза тя. Чудехме се дали сте готов. Да, казах на Адам. Чакам го тук. Но все още сте облечен. Беше най-странният и очевиден коментар. Ами да. Адам не ви ли каза? Изучаваме човешките форми. Артер се намръщи, не разбирайки връзката. Рисуваме човешки форми, защото ще правим украшения за тяло. Това е хубаво. Остава ни само час и четвърт, така че ако сте готов. Отоплението е включено и е доста топло. Трябваше му малко време, за да осъзнае какво предлага момичето. Той преглътна. Ми мислите, че съм модел? Заекна Артер. Ами, да. Ами, не. Той заклати бързо глава. Определено не. Тук съм да говоря с госпожа Ярдли. Тя е болна и на рецепцията ми казаха да говоря с Адам. Исках да говоря с него за едно бижу. Той ме помоли да чакам в стаята с картините, а след това тук. Значи не сте нашият модел. Със сигурност не съм. Значи не е дошъл. Момичето отвори широко очи. Артер видя, че са се замъглили, сякаш всеки момент ще заплаче. Трябва да направите това. Ако не рисуваме днес, значи не може да вземем последния изпит. Съжалявам, но наистина не мисля, че мога да ви помогна. Момичето поклати глава, но след това размисли и спъна гръб. Аз го направих веднъж. Бих го направила и сега, но трябва да рисувам. Трябва само да седите. Просто е. Вие седите, а ние рисуваме. Но искате някой, който е гол? Ами, да. Аз не съм модел. Няма значение. Адам, не може ли той? Момичето извъртя очи. Ще сме късметли, ако изобщо го видим отново. Понякога изчезва за целите часове. Жена му е истинска крава. Между другото, аз съм Идит, протегна ръка тя. Когато Артер я пое, момичето каза, моля ви, помогнете ни. Аз съм Артер. Артер Пепър. Картината с Мириам отново премина през ума му. Как се е чувствала, когато е позирала за портрета? Дали се е чувствала свободна? Дали го е направила, за да помогне на някого? За пари. Той можеше да се притесни, че са я принудили да направи нещо, което не е искала, но тя се усмихваше. Изглежда, че й е било приятно. Ако поставеше себе си в същото положение, можеше по-лесно да разбере как се е чувствала. Мириам имаше красиво и младо тяло. Неговото беше отпуснато, сякаш кожата му се смъкваше от мускулите и костите, сякаш не искаше да остане върху тях. Но всъщност, от какво имаше да се крие? Вероятно в живота му вече нямаше да има жени, с които да прави любов, нямаше да ходи на плажа да плува. Следващите, които ще видят голото му тяло, може да са медицинските сестри в болницата, които го мият в леглото, преди да умре. От какво точно имаше да се страхува? Споменът го връхлетя, сладък и изпълнен с болка. Двамата с Мириам бяха отишли на пикник в едно от именията на националния тръст. Децата бяха на училище, а той неочаквано се бе оказал свободен, когато се отмени една среща. Мириам направи сандвичи и двамата влязоха в гората и намериха полянка, покрита с макове. Когато седнаха, тревата стигаше над главите им. Свършиха обяда си и Мириам се оплака, че роклята й залепва за нея в горещината. Свали я тогава, пошегува се той, бъркайки в кошницата за един портокал. Заби ногтите си в него и го обели. Когато вдигна очи, тя седеше гола, само по памучни бикини. Добра идея, засмя се тя. Но след това усмивката е изчезна. Бяха се втурнали един към друг, без да могат да се съпротивляват на привличането. Той беше изпъшкал, докосвайки кожата й, топла и блестяща от слънцето. Правиха любов бързо, Артер все още облечен върху нея. За кратко след това тя бе останала да лежи по гръб в тревата, съвсем гола и естествена. Беше най-красивото нещо, което някога бе виждал. Мириам, ние. Обичайната му резервираност се върна. Някой може да дойде. Знам. Тя се протегна за роклята, нахлузи я през главата си и го целуна по върха на носа. Сети ли се да донесеш сладкиш? Бяха яли торта Батенберг, докато хвърляха свенливи, но многозначителни погледи един на друг и казваха здравейте на един човек, който разхождаше кучето си.
Въпреки че такива неща не се случваха често, Артър знаеше, че тя може да е спонтанна и страстна. Но беше мислил, че само с него. Е, ще го направите ли? Попита Идит. Тя почеса носа си, оставяйки следа от въглен на върха му. Имаше гъсти черни мигли като Мириам и започна да кърши ръце. Моля те, Артър. Той установи, че трепери. Ако Идит не беше там, щеше да обхване глава с ръцете си и да заплаче, за онези изпълнени с нежност дни с жена му, за непрекъснатото чувство на загуба. Ако го направя, може ли да остана побельо? Попита разсеяно той. Страхувам се, че не, поклати глава тя. Бен планира част от броня, базирана на мъжките гениталии. Трябват му подробности. Нали ходиш да плуваш? Хората са те виждали гол и преди. Да, но... Не съм позирал. Съвсем естествено е. За мен не е. Не, че ще изпитаме похотливо желание към тялото ти. Права беше. Повероятно беше голото му тяло да предизвика потрепване или привеждане на рамене. Никога вече няма да видиш когото и да било от нас, усмихна му се тя. Не мога да кажа, че това помага. Вдигна единия от крачолите на панталона си няколко сантиметра, за да покаже глезена си. Краката му винаги имаха тен, дори и през зимата. Затвори очи и отново си представи жена си в деня на пикника. Свали я, изрече на ум той, повтаряйки думите си към нея. Спомни си как се беше съблякла за секунди, как изобщо не се бе притеснявала. Свали я. Той можеше да направи това. Добре, изрече Артър. Чудесно. Идит се скри зад паравана, преди да е успял да промени решението си. Артър се поколеба, чудейки се какво бе направил току-що, но след това разкопча ризата си. Гърдите му бяха добри, дори мускулести. Беше загорял, с няколко посивели косъмчета. Мириам казваше, че има хубаво тяло. По онова време той не мислеше, че е имала с какво да го сравнява. Свали панталоните, а след това и чорапите и гащетата. Най-накрая остана гол. Сложи хавлията пред слабините си и пристъпи странично иззад паравана, озовавайки се в стаята. Дали жена му беше позирала за един човек или в пълна с хора стая? Няколко от студентите вдигнаха очи. Израженията им най-добре можеше да се опишат като раздразнени. Той се приближи до стола, седна и кръстоса крака, скривайки мъжкото си достоинство. Идит кимна и той с нежелание пусна хавлията да се плъзне на пода. Внезапно се чу приятният звук на драскащи моливи и въглени, както и на гуми, триещи върху хартията. Той гледаше право напред, вперил очи в една лампа. Беше прашна и в кружката се извиваше гасеница. Идит беше права. Чувстваше се съвсем свободен, сякаш е неандерталец, излязъл от пещерата си и дошъл в арт студио, което според него до някъде и се бе случило. По някое време му се стори, че вижда Адам да наднича през вратата, но не искаше да мърда и да разваля позата си. Беше му топло от малката електрическа печка, която хвърляше оранжева светлина върху пищялите му и остави мислите му да го отнесат в деня на пикника. Преживя отново всяка секунда от онзи прекрасен ден и се радваше, че краката му са кръстосани. След 10 минути някой извика. Може ли нова поза? Без да се притеснява от това, че е гол, той се изправи и отпусна ръце край тялото си. Втренчи се право напред. Може ли да застанете в някаква поза или нещо такова? Изглеждате малко тъжен. Кажете ми какво да направя. Един младеж се приближи. Взе ръцете на Артър и ги премести така, че едната беше протегната, а другата свита. Представете си, че стреляте с лък. Ще правя бижу, базирано на военна тематика. Ти си Бен, нали? Да. Кажи ми точно какво искаш, Бен. Тези деца щяха да създадат блестящи бижута или картини с негова помощ. Когато си отидеше, споменът за него може би щеше да живее като протектор за слабини или лента за ръка, точно както споменът за Мириам в стаята с ламперията. В този момент го осени една мисъл и тя беше доста странна. Осъзна, че иска портретът и да виси в онази стая, въпреки че беше гола. Въпреки че, когато е позирала, може и да не е знаела, че картината ще бъде изложена на показ толкова години. Беше прекрасна картина. Не беше част от неговия живот, но беше част от нейния. Хората трябваше да имат възможност да я видят. Звезда, звезда, звезда. Добре се справи, човече, каза Бен след края на часа. Искаш ли да видиш? Артър се облече и тръгна след Бен и Идит из стаята. Беше странно да види себе си, изобразен в около 20 произведения на изкуството. Видя тялото си, нарисувано с въглен,
пастели, с бои. Младите художници не го бяха видели като стар човек. Бяха го гледали като модел, воин, стрелец с лък, като нещо красиво и полезно. Запита се какво ще стане с творбите им сега. Несъмнено щяха да влязат в портфолия или гордо да бъдат изложени на стените. След 20 години, когато него сигурно вече няма да го има, може би все още ще се възхищават на образа му. Сълзи опариха очите му. В някои се разпозна, в други – не. Лицето му изглеждаше спокойно, различно от набръчкания, уморен образ, който го посрещаше в огледалото всяка сутрин. «Доволен ли си?» – попита Едит. «Наистина са прекрасни. Жена ми каза, че ще ми даде още един шанс», върна се в стаята Адам, влачейки крака. Лицето му беше посивяло, а раменете приведени. «О, часът свърши ли?» Огледа стаята, а след това хвърли поглед към часовника си. «Някои работи са много добри, младежи», извика той. Бен и Идит го изгледаха с пренебрежение и излязоха от стаята. «Какво им има на тези двамата?» Изрече невярващо Адам. «Какво става?» Моделът не се появи. «Но работите им. Те са». Думите му заглъхнаха, когато видя предмета на рисунките им. «О! Артър оправи яката си. Казвам се Артър Пепър. Сега може би ще успеем да поговорим за онова, за което дойдох. Искам да ви попитам за един златен талисман в формата на палитра. На него има гравирани инициали са. Я. Мисля, че може да означават Сони Ярдли». Адам обясни, че колежът не пази пълни записи за работите на студентите. Но пазят скици и снимки на работите на някои от най-обещаващите студенти по години. Артър каза, че се интересува от бижу, създадено в средата на 60-те, и Адам свали няколко дебели книги от полиците, отвори ги и ги остави пред него. «Трябваше да кажете, че сте тук, за да намерите определено бижу», изрече Адам. «Толкова съжалявам, че е трябвало да се събличате. Това се случва за втори път. Ако някой разбере, ще ме уволнят. Тогава жена ми никога няма да се върне при мен. Няма да кажете на никого, нали?» Артър отговори, че няма да го злепостави никъде. «Тя защо непрекъснато заплашва, че ще си отиде?» «Ами погледнете ме. Аз съм просто преподавател в колеж, по дяволите. Тя е адвокат и е класи над мен. Може да ме върти на пръста си. През повечето време е заета с работата си. Но обича да ме държи на штрек, заплашвайки, че ще си тръгне. Не мога да продължавам така. Звучи уморително». «Така е. Но и двамата го обожаваме. Сексът след това, след като се сдобрим, е невероятен». «О!» Артър запрелиства страниците и се зае да изучава скиците още по-внимателно. «В онази година сигурно са правили талисмани. Тази година са части от доспехи или украшения за тялото. Бен ми каза. Пенисът ми може да стане протектор за нос или нещо такова. Каза го, без да се замисля, и след това избухна в смях, защото е казал думата пенис и защото беше стоял повече от час гол пред студентите. Беше абсурдно. Адам се втренчи объркано в него, което накара Артър да се разсмее още повече. По бузата му се търкулна сълза и той я избърса. Мускулите на стомаха го заболяха, докато мислеше за Бен, който моделира парче месинг в формата на висящите му части. Избърса се под очите с пръсти. Полудяваше. Животът с жена му беше лъжа. «Открихте ли вече нещо?» попита Адам. «На коя дата сте?» 1964. Съжалявам, за момент просто изпаднах в истерия. И тогава го намери. Следващата страница, която отвори, показваше сложна рисунка. Беше на палитра с 6 топчета боя и малка четка. «Ето това е». Извади гривната от джоба си и я сложи върху листа. Адам се втренчи в рисунката. «А, да, направила я е самата Сони Ярдли. Тя е прекрасен художник. Много вдъхновяваща. Колко хубаво, че имате талисмана. Разбрах, че Сони е болна, но искам да разбера историята на този талисман и как е попаднало съпругата ми. Ами, когато се върне, ще я помоля да ви се обади». Артър отиде до портрета на жена си. Усмихнаха се един на друг. Адам дойде при него. «И на мен ми е любимата. Има нещо в очите й, нали?» Артър кимна. Рисувал я е Мартин Ярдли, братът на Сони. Рисувал е за съвсем кратко време. Не съм сигурен защо. Адам понижи глас. «Не съм казвал на никого, но този портрет ме вдъхнови да стана преподавател. Когато бях ученик, не знаех какво искам да правя. Обичах изкуството, но не мислех за него като за кариера.
И тогава дойдохме на посещение в колежа. Помня Сони. Носеше едни огромни оранжеви панталони и шал в косата си. Може да си представите хихиканията на 15 годишните хлапаци, които бяхме, докато гледахме тези картини на голи жени. Опитах се да се преструвам на зрял, но обикалянето на стая, пълна с нарисувани гърди, беше най-вълнуващото нещо, което ми се беше случвало. Помислих си колко невероятно ще е да си изкарвам прехраната, рисувайки голи жени. Идвах в тази галерия и изучавах рисунъка, особено на този портрет. Тя е съпругата ми, изрече бързо Артър, мислейки колко странно беше да стои до този млад човек, който се възхищава на портрета. Наистина. Това е невероятно. Трябва да я доведете да види картината. Кажете й, че нейният портрет ми е помогнал да рисувам, а също и да срещна много прекрасни момичета. Значи познава Сони? Артър се втренчи в него. Канеше се да каже, че съжалява, но Мириам е починала, обаче след това размисли. Не искаше да чуе още някой да изразява съболезнования към него заради жена му. Вече не я познаваше. Сега му се струваше чужда. Мисля, че някога са били приятелки, отговори той. Сбогува се Садам и излезе от колежа, скривайки очите си от ярката светлина на следобеда, без да е сигурен в коя посока да тръгне. Бернадет. Когато Бернадет позвани на вратата му, не му се стори толкова силно, колкото друг път. Беше едно приглушено за... Артър правеше чай в кухнята. Той автоматично протегна ръка в шкафа и взе още една чаша. Все още не бе успял да говори с нея за желанието на Нейтън да се занимава с печива и за записаните в болницата часове. Преди да тръгне към входната врата, той хвърли поглед към календара страхотният Скарборо. Утре беше рожденият му ден. От седмици гледаше заградената с кръгче дата, но не й беше обърнал внимание истински. Щеше да стане на 70. Не беше повод за празнуване, още една година по-близо до смъртта. След посещението си в колежа се чувстваше глупаво. Имаше нужда от тишина и спокойствие. Всички мисли се блъскаха в главата му като буйни деца и той искаше да спрат и да го оставят на мира. Беше забравил какво е да не мислиш за нищо друго освен за чистенето и поливането на Фредерика и онези дни започваха да му липсват. Не можеше да си представи как Мириам може да е била толкова близка с някого, че да позира гола за него, а след това никога да не го спомене пред Артър. Блъскаше си главата да си спомни дали някога се беше срещал с жена на име Сони. Дали Мириам и беше писала писма. Но стигна до заключението, че не познава тази дама. Звънецът иззвъня още веднъж. Добре, добре, извика той. Беше чудесен слънчев ден, коридорът бе огрян от жълта светлина и прашинките светеха във въздуха като блясък. Помисли си, че Мириам много обичаше слънцето, а след това прогони тази мисъл от ума си. Дали го е обичала? Как можеше вече да е сигурен кое е вярно и кое не, какво знаеше и какво не? Сони Ярдли щеше да се обади в колежа тази седмица, за да говорят за връщането и на работа, и Адам бе обещал да й напомни да се свърже с Артър. Можеше дори да намери някаква нишка, водеща към последните талисмани, пръстена и сърцето. Искаше само това търсене да приключи и да забрави за него. Здравей, Артър, каза Бернадет, застанала на прага. Здравей. Почти очакваше да влезе вътре и да провери антрето му за прах, но тя стоеше съвсем неподвижно. Артър си помисли за думите на Нейтън за часовете в раковото отделение. Инстинктивно избегна погледа й, за да не усети тя, че знае нещо. Заповядай, влез, покания той. Тя поклати глава. Сигурно си зает. Направих ти това. Подаде му един пай в хартиен плик, който беше сложила върху дланта си. Скранбери 15-те. Откри, че се заслушва в тона на гласа й. Дали звучеше тъжна и разстроена? Реши днес да се постарае специално. О, Кранбери! Колко хубаво! Един от любимите ми. Добре. Е, надявам се да ти хареса. Тя понечи да си тръгне. Артър се втренчи след нея. Ако Бернадет си отидеше, той щеше да остане сам и не можеше да е сигурен, че няма да извади кърпите и да избърше плотовете. Освен това искаше да разбере дали тя е добре. Изобщо не съм зает, каза той. Искаш ли да пиеш чай с мен? Бернадет остана неподвижна, но след това го последва вътре. Артър я погледна крадешком. Под очите имаше тъмни кръгове. Косата й беше в по-тъмно червен цвят, почти махагон. Не можеше да спомене запазените часове, защото щеше да загуби доверието на Нейтън.
Опита се да не мисли за това, че бе загубил Мириам и как щеше да се чувства, ако загубеше още някого в живота си. Предполагаше, че вече е на възраст, когато приятелите и роднините започваха да остаряват и да стават по-немощни. Изпита същото чувство на страх както в момента, в който тигърът на Грейсток беше застанал над него, едно ужасно разбъркване в стомаха. Но си каза, че прекалено драматизира. Можеше да е само фалшива тревога, рутинен преглед. Опита се да измисли нещо ободряващо. Нейтън каза, че и той обича да се занимава с печива, изрече небрежно той, докато поглеждаше в плика с пая. Да, така е, отговори разсеяно Бернадет. Артър сложи пая върху подложка за печене и включи фурната, избирайки доста ниска температура, за да не полети. Вече няма нужда да ми носиш нищо. Сега съм добре. Няма да се самоубия или да потъна в депресия. Вече не съм изгубена кауза. Справям се добре. Той се обърна и се усмихна широко, очаквайки и тя да направи същото, да го поздрави. Изгубена кауза. Така ли гледаш на себе си? Попита сърдито Бернадет. Ами, не. Артър усети, че страните му порозовяват малко. Не мисля така. Чух го в пощата. Виро каза, че обичаш да се грижиш за хора, които са изпаднали в беда. Нарича ги твоите изгубени каузи. Бернадет вдигна брадичка. Е, онази глупава жена няма какво друго да прави, освен да клюкарства за другите, сопна се тя. Предпочитам да прекарвам времето си, като съм полезна и помагам на хората, вместо да си стоя и да не съм от никаква полза за никого. Виждаше, че я е обидил. Тя рядко се засягаше от нещо. Съжалявам, изрече той, губейки доброто си настроение. Не трябваше да казвам нищо. Беше глупаво от моя страна. Радвам се, че го каза. И никога не съм гледала на теб като на изгубена кауза. За мен беше един прекрасен човек, който е изгубил жена си и който имаше нужда от малко грижи. Това престъпление ли е? Престъпление ли е да помагам на други хора с малко внимание? Повече няма да използвам пощата. Онази Вира понякога може да е жестока. Артър никога не беше виждал Бернадет така ядосана. Усмивката, която винаги бе на лицето й, сега бе изчезнала. Имаше повече молив около очите си от обикновено. Дебелите черни линии се бяха напукали и обелили. Не искаше да мисли за това като за лош знак. Паят мирише чудесно, каза неубедително той. Може да седнем навън. Времето е много хубаво. Скоро ще се развали, подсмръкна Бернадет. Прогнозата е за бури следващите няколко дни. Черни облаци и дъжд. Тя стана и се приближи до печката. Погледна на каква температура е копчето и го сложи на по-висока. Взе подложката за печене и отвори вратата на фурната. Паят започна да се плъзга. Продължи, докато увисна опасно наполовина върху подложката, наполовина отвън. И двамата го гледаха как се поклаща на ръба. Едната половина започна бавно да се отчупва. Прегъна се под прав ъгъл и падна на пода. Кората се разби, разпръсвайки трохи навсякъде по линолеума. Пурпурна плънка потече от половината, която бе останала на подложката. Ръката на Бернадет трепереше. Артър стана бързо и взе подноса от нея. Опала, каза той. Ти седни, а аз ще почистя тази бъркотия. Ще взема четката и лопатката. Взе ги и кръстът му изпука, когато се наведе. И тогава забеляза, че очите на Бернадет са пълни с сълзи. Не се притеснявай, каза той. Останало е повече от половината. Всъщност, изобщо не знам какво са кранбери. Видя как Бернадет прехапва бузата си. Наричат се също и боровинки. Гласът ѝ трепереше. Когато бях младо момиче, ги берях. Майка ми винаги знаеше какво съм правила, когато се прибирах у дома с лилав език или лави пръсти. Бяха толкова вкусни, откъснати направо от храста. Слагахме ги в солена вода и всички червейчета излизаха. Когато ядях пая, винаги се чудех дали някои са останали вътре. Ако са останали, са били във фурната, каза тихо Артър. Предполагам, че са изгорели, вместо да се удавят. И в двата случая не особено приятна смърт. Не мисля, че която и да било смърт е приятна. Този разговор не беше подходящ. Не, втренчи се през прозореца тя. Артър също погледна навън. Фредерика още стоеше доволно в алпинеума. Оградата все така беше прекалено висока. Помисли си, че Бернадет може да спомене градината или времето, но тя не го направи. Той отчаяно се опитваше да измисли какво да каже, особено защото тя изглеждаше много разстроена за един счупен пай.
Единственото общо нещо, което имаха, беше храната. Когато бях в Лондон, започна той, ядох сандвич с наденица, седнал на тревата. Беше мазен, беше покрит с кетчуп и имаше от онези жилави, кафяви кръгчета лук. Беше най-хубавото нещо, което съм опитвал от цяла вечност. С изключение на паевете ти, разбира се. Мириам смяташе яденето на топла храна на обществено място за върха на лошите маниери, особено да се върви и да се яде. Усещах вина, но и някакво чувство за свобода. Бернадет се обърна от прозореца. Карл настояваше за говеждо печено всяка неделя. Така правили, когато бил малък. Веднъж сготвих пуйка и той беше много разстроен. За него това беше обида към традициите на семейството му. Говеждото в неделя носеше успокоение. Когато сготвих пуйката, поставях под въпрос цялото му възпитание. Когато почина, продължих да правя говеждо печено в негова памет, но изобщо не го харесвах. И един ден вече не можех да го понасям. Вместо него си направих сандвич с сирене и маринован лук. Едва преглъщах, защото имах чувството, че предавам паметта му. Но следващата седмица отново го направих. И това беше най-хубавият сандвич, който бях опитвала. Сега ям каквото искам, когато си искам. Но никога не бих променила онези обеди с говеждо печено, защото, макар и храната да не беше това, което исках, Карл беше мъжът, с когото исках да я ям. И двамата помълчаха известно време, мислейки за съпруга и съпругата си. Имам хубаво сирене от селото, каза Артър. И винаги го ям с маринован лук. Мога да направя по един сандвич, а след това да си хапнем от твоя пай с кранбери. Бернадет се втренчи в него. Не можеше да разгада изражението й. Знаеш ли, че за първи път ме каниш да обядвам с теб? Така ли? Да. Много мило от твоя страна, Артър, но не искам да отнемам от времето ти. Не отнемаш от времето ми. Помислих си, че ще е приятно да обядваме заедно. Това, че ме каниш, е голям напредък. Че мислиш за общуване. Не е научен експеримент. Помислих си, че може да си гладна. Тогава ще приема предложението. Днес в нея имаше нещо различно. Обикновено се движеше бързо и целенасочено. Днес изглеждаше по-бавна и замислена, сякаш разсъждаваше прекалено много върху всичко. Артър бе очаквал битка за контрол в кухнята, като тя настоява да наднича през вратата на фурната на всеки две минути, докато той седи и чете вестника. Но когато извади сиренето от хладилника, Бернадет каза, че ще погледне градината. Тя се разхождаше из нея, докато той разряза наполовина две кръгли хлебчета и ги намаза дебело с масло. За първи път след смъртта на Мириам се хранеше с някого в къщата и всъщност беше приятно да има компания. Бернадет обикновено стоеше на пост, за да се увери, че той яде кифличките с наденица и паевете, които му носеше. Но не се хранеше с него. Артър отново си спомни с чувство на вина многобройните случаи, когато се бе крил от нея и бе ругал, докато произведенията й падаха на изтривалката му, а той се правеше на статуя от имение на националния тръст. Тя беше светица. Не знаеше как го е понасяла и не се е отказала от него. Обядът е готов, извика той през задната врата, когато вече бе срязал хлебчетата на четири и ги беше сложил в чиния, добавяйки малко обикновен чипс. Но Бернадет не помръдна. Тя се беше втренчила към поляните с прикован в кулата на катедралата поглед. Той обуче хлите си и излезе на чакълената пътека. Бернадет, обядът е готов. Обяд. Тя се намръщи за момент, мислите й бяха някъде далече. А, да. Седнаха на масата. След смъртта на Мириам той обикновено не се интересуваше как изглежда храната, просто я изсипваше в чинията и я изяждаше, но беше доволен от това как се бяха получили сандвичите. Беше ги нарязал на равни части и бе оставил малко място между четвъртинките. Бернадет седна на стола, който беше на Мириам. Тя заемаше повече място от жена му. Освен това беше в ярки цветове, напомняйки му на папагал с червената си коса и пурпурна блуза. Днес ногтите й бяха зелени с цвета на изумруда в седлото на слона талисман. Значи си ходил в Париж. Артър кимна. Разказа и за Силви и сватбения бутик и как Луси се бе запознала с един приятен сервитьор. Беше завил торбичката с лавандула за Бернадет в розова хартия и сега я подаде, преди да са свършили. Какво е това? Тя изглеждаше истински очудена. Просто малко подаръче в знак на благодарност. За какво? Винаги си ми помагала, свира мене Артър.
Бернадет отвори пакетчето, повъртя торбичката в ръцете си и я вдигна към носа си. Прекрасен подарък, каза тя. Беше очаквал да му се усмихне широко и да стисне ръката му. Нещо в него угасна, когато тя не го направи. Подаръкът беше малък, но това, че й го даваше, беше голям жест за него. Искаше да й покаже, че й е благодарен, че цени приятелството й. Беше вложил много от чувствата си в тази малка торбичка. Но как можеше тя да го знае? Искаше му се да беше добавил подходяща бележка, особено след като тя може би преживяваше труден период. Устата му пресъхна, когато се опита вместо това да намери подходящите думи. Ти си много добър човек, успя да изрече той. Благодаря ти, Артър. Свършиха обяда си. Но той не можеше да се успокои. Усещаше вътрешностите си разбъркани и не беше сигурен дали сандвичът и паят ще останат в стомаха му задълго. Установи, че освен че се тревожеше за Бернадет, той също така нямаше търпение Сони да му се обади и да отговори на всичките му въпроси. Някога чудила ли си се какъв е бил животът на Карл, преди да се срещнете? Попита той колкото можеше по-небрежно, докато прибираше чиниите. Бернадет вдигна веждата си, но въпреки това отговори. Той беше на 35, когато се срещнахме, така че естествено е имало други жени. Освен това вече имаше един брак. Не съм го разпитвала, защото не исках да знам, ако това имаш предвид. Предполагам, че нямаше значение дали преди мен е бил с две жени или с 20. Този, когато съжалявам, е Нейтън. Беше прекалено малък, когато загуби баща си. Артър знаеше, че може да се довери на тази изпълнена с достоинство жена, неговата приятелка, макар и днес да беше малко дистанцирана. Все още не му се струваше подходящо да спомене часовете и в болницата. Има ли нещо, което искаш да ми кажеш? Поткани го тя. Артър затвори очи и се видя седнал гол на стола, тялото му бяло и набръчкано. Видя Мириам да се усмихва прелъстително към художника на портрета си. Аз. Започна той, след това спря, неспособен да намери думите, несигурен дали иска да ги изрече. Просто се чудех защо Мириам е останала с мен. Искам да кажа, виж ме. Не съм нищо особено на външен вид. Нямах амбиция, предприемчивост. Не рисувам, не пиша, не творя. Бях ключар, по дяволите. Сигурно е била отекчена до смърт. Бернадет се намръщи, удивена от това излияние. Защо да е била отекчена? Как изобщо ти хрумна такова нещо? О, не знам, въздъхна Артър. Всичко това вече му беше омръзнало, омръзнали му бяха тези тайни. Животът ти преди мен е бил толкова вълнуващ. И не ми е разказала за това. Скрила го е от мен. Питам се дали през цялото време, когато сме били заедно, се е връщала към живота си в Индия, тигрите, художниците и писателите, а е била с скучен човек като мен. Забременя и трябваше да се примири с живота, който аз и дадох, а всъщност е искала да прави нещо друго. Смути се, защото установи, че сълзи парят очите му. Бернадет не помръдваше, гласът ти беше спокоен. Никога не си бил скучен, Артър. Да имаш деца и да ги отгледаш, и да си възрастен е приключение само по себе си. Веднъж ви видях заедно на един църковен базар. Видях как се гледате един друг. В теб тя виждаше своя защитник. Помня, че си помислих колко си подхождате. Кога беше това? Не повярва той. Преди няколко години. Сигурно си сгрешила. Не, отговори твърдо тя. Знам какво видях. Артър завъртя глава. Знаеше, че каквото и да каже Бернадет, то няма да го накара да се почувства по-добре. Най-хубаво щеше да е да запази мислите си за себе си и да държи устата си затворена, вместо да заразява и нея със сълзливото си настроение. Никога не знаеш какво те очаква зад ъгъла. Бернадет стана и занесе чиниите в кухнята. Започна да ги мие на чешмата, въпреки че не беше свършила обяда си. Остави ги, извика Артър след нея. Аз ще ги измия. Няма проблем. Гласът ѝ потрепери. Артър замръзна. Звучеше сякаш плаче. Не трябваше да споменава Карл, нито да спори с нея за църковния базар. Сега какво трябваше да направи? Седеше напълно неподвижен, с сковани рамене. Бернадет подсмръкна. Той гледаше втренчено право напред, преструвайки се, че това не се случва. Не беше добър, когато ставаше въпрос за чувства. Добре ли си? Попита тихо той. Аз ли? Да, разбира се. Тя затвори кранчето на чешмата. Но когато отиваше да вземе кърпата, Артър видя, че очите й са влажни.
Спомни си един разговор с Мириам. Беше я попитал какво иска за рождения си ден, а тя му каза да не си прави труда да купува каквото и да било, защото няма нещо, което да иска. И той бе взел само картичка и малко букетче фрези. Вечерта тя едва говореше с него и когато я попита защо е толкова рязка, тя отговори, че очаквала подарък. Но ти ми каза да не ти купувам нищо, бе възразил той. Да, но само така се казва. Както когато попиташ една жена дали нещо не е наред и тя отговори не. Не иска да каже това. Иска да каже, че нещо не е наред и че иска да я попиташ отново какво има, и да продължаваш да я питаш, докато получиш отговор. Ти трябваше да искаш да ми купиш подарък, макар и да ти казах, че не искам нищо. Беше възможност да проявиш внимание. Затова Артър знаеше, че понякога, когато жените казват нещо, то можеше да значи обратното. Не мисля, че си добре, настоя той. Стана и отиде при нея. Протегна ръка и я докосна по рамото. Тялото на Бернадет се вцепени. Може да съм добре. Може и да не съм. Тя взе една чиния, избърса я с кърпата и след това я сложи на сушилника за съдове. Артър се пресегна и взе кърпата от нея. Изстиска я и я остави на плота. Какво има? Какво не е наред? Тя сведе поглед, обмисляйки дали да каже нещо. Миналия месец отидох за часа си по ориенталски танци и докато се преобличах, напипах бучкав. Гърдата си. Отидох на лекар и той ме изпрати в болницата да проверят за рак на гърдата. Утре ще получа резултатите. Разбирам. Не знаеше какво да каже. Нейтън беше прав. Докторът казва, че е рутинен преглед и е добре да се проверят нещата. Но майка ми почина от това и сестра ми също го имаше. По всяка вероятност аз също го имам. Тя започна да говори по-бързо. Не съм сигурна как ще се справя сега, когато Нейтън заминава да учи в университета, а и Карл вече го няма. Не съм казала на Нейтън. Не искам да го тревожа. Мога да те закарам за часа ти. Не си карал от година. Карах заради работата си. Сигурен съм, че ще се справя. Много си мил, но не е нужно, усмихна се Бернадет. Ти ми помогна много. Не е нужно да ми се отплащаш. Не се опитвам да ти се отплащам. Предлагам да те закарам. И приятелството си. Тя сякаш не го чу. Нейтън е само на 18. Представи си, ако нещо не е наред. Първо Карл, а сега аз. Опитай се да не се тревожиш. Не можеш да си сигурна, докато не получиш резултатите. Всичко ще се изясни утре. Тя пое дълбоко въздух и го задържа в гърдите си, преди да издиша. Прав си. Благодаря, Артър. Мога да те взема с такси. Не е нужно да преживееш това сама. Много си мил. Но не искам никой да знае. Ще отида в болницата сама. Нейтън сигурно много се тревожи. Не съм му казала. Той не знае нищо. Артър не знаеше дали да й каже за посещението на Нейтън и че е много притеснен. Докато се чудеше какво да направи, телефонът иззвъня. Обади се, каза Бернадет. Аз така или иначе си тръгвам. Сигурна ли си? Могат да се обадят по-късно. Тя поклати глава. Няма нужда да ме изпращаш. Благодаря за обяда. Беше много хубав. Кога е часът ти в болницата? По някое време след обед. Телефонът ти звъни. В кухнята. Кажи ми как е минало. Телефонът ти. Трябва да го вдигнеш. Артър отвори неохотно входната врата. Бернадет излезе. Той я проследи с поглед, докато вървеше по градинската пътека и вдигна разсеяно телефона. Гласът на жената беше ясен и овладян. Тонът ѝ беше толкова студен, че го накара да потрепери. Артър Пепър. Да. Струва ми се, че ме търсите. Казвам се Сони Ярдли. Пръстенът. Никак не ми харесва това, че сте се появили без предупреждение на работното ми място, каза Сони. Изключително непрофесионално е. Можеше да съм по средата на урок. В случая бях болна, така че всъщност това натрапване ми е излишно. Когато се върнах, Адам ме информира, че сте се появили лично да ме търсите. Съжалявам. Първо се обадих и оставих съобщения. И аз ги получих. Това не ви дава право да ме преследвате. Артър се олюля заради злобата в гласа на жената. Не беше помислил, че действията му ще станат причина за такава обида. Наистина нямах лоши намерения, госпожо Ярдли. Както и да е. Стореното, сторено. Открихте ли онова, което търсехте чрез Адам? Все още говореше рязко. Имам едно бижу, гривна с талисмани.
Мисля, че сте създали един от талисманите на нея в формата на палитра. Да. Ами, както казах в съобщенията си, мисля, че сте познавали жена ми, Мириам Кемпстер. Може би сте и дали талисмана. Сони не каза нищо. Това го накара да се почувства неловко. Занесе телефона на кухненската маса и се опита да запълни мълчанието. Силви Бурдан ми даде името ви. Не познавам никаква Силви Бурдан. Тя също е била приятелка на жена ми. Мириам е живяла при нея в Париж. Тя предложи да се свържа с вас. Сериозно, изрече унищожително Сони. Артър започна да се ядосва на нелюбезността й. Госпожо Ярдли, жена ми почина. Преди 12 месеца. Не съм сигурен дали знаете. Опитвам се да разбера някои неща за миналото й. До някъде очакваше тя да се извини, да каже, че съжалява за държанието си, но тя отново не каза нищо. Артър си помисли, че сигурно е много ядосана или отказва да говори като демонстрация на някаква власт. Може би все още се чувстваше зле след боледуването си. Затова започна отново да бърбори. Думите се изливаха от устата му. Разказа и за гривната с талисманите и как проследяването на талисманите го отвело в Париж, Лондон и Бат. Оставаха само още два талисмана, чието истории да разбере, пръстенът и сърцето. Разбираше, че тя все още е на телефона по шума, който чуваше от време на време, като потракване на обица върху телефонната слушалка. Когато свърши, той добави. И така, това е историята. Не знам защо не ви затварям, господин Пепър, изрече ледено тя. Защо, за Бога, да правите такова нещо? Жена ви някога споменавала ли вие за мен? Не, не мисля. Но паметта ми малко ми изневерява. Чудя се още колко скелети е крила в гардероба си. Вие знаете ли? Не. Двамата сякаш говореха на различни езици, а той беше уморен от това да играе игри, да следва нишки и да не знае къде ще го отведат. Не, не ми изглежда да знаете, каза Сони. Затова ще се смиля над вас. Отидох в колежа да ви намеря. Там видях картина, нарисувана от Брадви. Беше портрет на Мириам. Бил е прекрасен художник. Да, беше. Не рисува ли вече? Вече не е между нас. Вие наистина не знаете нищо, нали? Артър не беше сигурен какво иска да каже. Съжалявам за това. Картината му, изложена там, е прекрасен начин хората да си спомнят за него. Мразя този картина. Прекалено е ексцентрична за моя вкус. Ако зависеше от мен и ако художникът не беше брат ми, щеше да бъде свалена. Или дори изгорена. О, аз си помислих, че е прекрасна. Не се опитвайте да ми се харесате. Наистина нямам време за този разговор, господин Пепър. Артър не отстъпваше. Просто се опитвам да науча повече за жена си. Струва ми се, че има неща, които не знам, истории, които не съм чувал. Може би е най-добре да не ги узнавате. Можем да приключим този разговор. Може да изхвърлите талисмана палитра. Аз предпочитам да забравя. На Артър му се зави свят. Ръката, с която държеше телефона, се разтрепери. Беше истинско изкушение да направи това, което Сони му казваше. И той беше мислил същото, да се отърве от гривната и да се опита да се върне към нормалния си живот. Но вече беше стигнал до тук. С жена ми бяхте ли много близки приятелки някога? Попита тихо той. Сони се поколеба. Да, да, бяхме. Преди много време. Също и Мартин, що ме е рисувал? Беше много отдавна. Трябва да знам какво се е случило. Не, не трябва. Забравете това. Не мога, госпожо Ярдли. Мислех, че двамата с Мириам знаем всичко един за друг, но сега чувствам, че не знам нищо. Има огромна празнина и трябва да разбера как да я запълня, дори и да чуя неща, които не ми харесват. Наистина не мисля, че ще ви харесат. Но трябва да знам. Много добре, господин Пепър. Вие поискахте да чуете истината. Е, ето я. Вашата съпруга беше убийца. Как ви харесва това? Артър се почувства така, сякаш пропада в огромна дупка. Стомахът му се преобърна. Струваше му се, че размахва неконтролируемо ръце и крака. Простете, не разбирам, изрече той, задъхвайки се. Тя уби брат ми Мартин. Не е възможно. Вярно е. Разкажете ми какво се случи. Двете с Мириам бяхме приятелки от дълго време. Сони преглътна. Играехме заедно и пишехме домашните си заедно. Когато имаше проблеми у дома, тя споделяше с мен.
Аз съм тази, която я изслушваше и даваше съвети. Аз я насърчих да последва семейство Мехра в Индия. Преди да замине, аз и купих гривната като подарък за късмет. Аз я подкрепях, когато живееше в Париж. Името на тази Силви Бурдан ми звучи до някъде познато. С Мириам си пишехме през цялото време, докато пътуваше. Бяхме толкова близки, колкото може да са две приятелки. И след като беше ходила в Париж и Индия, и Лондон, когато я омръзна непрекъснато да се мести, тя се върна у дома. Но вместо да съсредоточи вниманието си върху мен, да продължи приятелството ни, тя се спря на Мартин. Примигваше с дългите си мигли насреща му. Започнаха да излизат без мен. След няколко месеца се сгодиха. Знаехте ли това? Не, прошепна Артър. Мартин искаше да й купи пръстен с диамант, да направи всичко както трябва. Затова започна да спестява всяко пени, което успяваше. Междувременно и купи талисман с формата на пръстен, за да го сложи на гривната си. Той е при мен. Когато проговори, думите не звучаха като изречени от него. А вие направихте талисмана палитра? Да. Беше подарък за рождения и ден. И казвате, че Мартин и Мириам са били сгодени? Беше мислил, че той е първата й любов. За кратко. Докато той не умря. Колата, която караше, се забила челно в едно дърво. Толкова съжалявам. Но вие казахте, че жена ми е убийца. Бяха в колата на баща ми. Мартин все още не бе изкарал изпита, но толкова искаше да впечатли Мириам, че една вечер, когато родителите ми бяха навън, взе ключовете, без да попита. Мириам го предизвика. Чух я да му казва, че иска още едно приключение. Мириам с очертаните си с черен молив очи и лъскав кок, луксозните си дрехи и перлите. Младо момче като Мартин нямаше шанс, щом тя насочи вниманието си към него. Той рисуваше, но всъщност искаше да стане писател, журналист. Когато разбра, че е приятелка на онзи френски автор Дю Шофан, той хлътна души. Искаше да я впечатли. Беше слънчева привечер. Помня, че когато излизаха, хванати под ръка, чух птичките да пеят. Казах на Мириам, че той не трябва да взима колата, но и двамата ми се изсмяха. Мириам ми каза да не мърморя, но видях как Мартин се поколеба само за миг. Но тя го издърпа навън и аз останах да ги гледам как потеглят. Един очевидец каза, че Мартин взел завоя прекалено плътно. Загубил контрол и се забил в едно дърво. Закарали и двамата в болница. Мириам се отърва с малка рана на челото. Брат ми беше в кома 3 седмици. Нямаше никакъв шанс. Само защото искаше да се изфука пред Мириам, да докаже, че е достатъчно добър за нея. Ако не беше насочила вниманието си към него, сега той щеше да е тук. Щеше да е женен за някоя друга. Можеше да има деца. Родителите ми можеше да имат внуци. Аз не можах да им ги дам, но той може би щеше да го направи. Но брат ви е шофирал. Казахте, че Мириам. Все едно, че го е убила. Артър си спомни миниатюрния белек на слепоочието на жена си. Беше му казала, че паднала като дете. Значи никога не ви е разказвала за Мартин. Никога дори не е споменавала името му. Попита Сони. Не, не знаех за друг годеж преди нашия. Е, сега знаете, че жена ви е била лъжкиня. Не е излъгала. Просто не ми е казала. Мириам е затворила страницата с миналото си. Не говореше за живота си, преди да се срещнем. Мислех, че е така, защото в него няма нищо интересно, че няма какво да ми разказва. Но ми се струва, че е било точно обратното. Дали сега щеше да е омъжена за Мартин, ако не беше станала онази ужасна катастрофа? Дали е била с мен, но е мислила за него? Дори и да е било така, пак я обичам толкова много. Понякога ми се струва, че не мога да живея без нея. Сони прочисти гърлото си. Бих казала, че съжалявам за начина, по който говорих за нея, но не е така. Тя провали моя живот и живота на семейството ми. Тогава аз ще кажа, че съжалявам. За онова, което се е случило, ако думите ми имат някакво значение. Тя ходеше на посещения при Мартин всеки ден. Седеше до леглото му. Не можех да я понасям. Побиваха ме тръпки от нея. Двете винаги го бяхме смятали за моя досаден брат и изведнъж тя го харесва, казва ми, че той може би е мъжът, когото търси. Искаше да се ожени. Аз исках той да срещне някоя друга, някоя, която не е толкова лекомислена. Стана така, сякаш тя ме отхвърля заради него. Артър усети как тялото му започва да трепери.
каквито истории да беше разкрил за жена си, нямаше да слуша как бившата й приятелка я очерня. Каквото и да мислите за Мириам, госпожо Ярдли, тя беше най-милата и кротка жена, която съм срещал. Бяхме женени повече от 40 години. Много съжалявам за случилото се с Брадви, но говорите за нещо от преди много, много години. Жената, която описвате, няма нищо общо с съпругата ми. Хората се променят. Струва ми се, че сте завиждали на щастието на собствения си брат. Е, да, завиждах. Признавам си. Сони заговори по-бързо. Аз бях нейна приятелка, не Мартин. Споделяхме всичко. След това тя дойде у дома и го взе. Отхвърли ме. Искаше да се вижда с Мартин повече, отколкото с мен. Артер остави думите и да увиснат във въздуха. Използва мълчанието точно както бе направила Сони. Там ли сте още, господин Пепър? Да, тук съм. Тя губи. Не ме интересува кой е карал проклетата кола. За мен Мириам губи. Тя лиши семейството ми от техния син, а мен от моя брат. Дойде на погребението и никога повече не я видях. Не исках да я виждам и се погрижих тя да го разбере. Чух, че се омъжила. Писа ми, за да ми каже, още едно от проклетите й писма. Тя продължи живота си, но семейство Ярдли не успя да го направи. Надявам се това да отговаря на всичките ви въпроси, господин Пепър. Сега знаете истината. Артер отдръпна слушалката от ухото си. Не можеше да слуша повече думите на Сони. Обичах я независимо от всичко, каза той. Наистина я обичах. Затвори телефона и изхлипа. Гаден рожден ден, днес беше рожденият му ден. Ставаше на 70. Предполагаше се, че е важно събитие. Мириам щеше да му купи някакъв малък подарък, може би нови раирани чорапи или книга. Щяха да отидат в Корона и Котва в селото за риба и пържени картофи или може би сандвич с шунка и горчица. Щяха да изпият няколко шендита и вероятно да си вземат ябълков пай с яйчен крем за десерт. Жена му не обичаше нищо луксозно. Поне той така мислеше по-рано. Луси все още не му се беше обадила. Не мислеше, че Дан ще се сети, а Бернадет имаше да мисли за по-важни неща. Сигурен беше, че днес върху изтривалката му няма да има картички. Беше си легнал, мислейки за Сони и Мартин, и се бе събуждал през нощта, все още мислейки за тях. Сънят му беше накъсан и не беше сигурен кои мисли бяха истински и кои бяха в съня му. Видя Мириам да се смее в една кола, а ръката на Мартин беше на рамото й, сякаш беше негова собственост и той я пазеше от неприятности. Представи си колата, тъмно-зелена, с свалящ се покрив. Тя профуча през двете ленти на платното, а след това се заби в едно дърво. Представи си себе си на мястото на катастрофата, втурнал се да помогне. Мириам просто лежеше там, главата й беше увиснала и по челото й се стичаше струйка кръв. А главата на шофьора беше върху кормилото. Нещо в ъгъла, под който бе свита шията му, не беше наред, сякаш беше сгъната неправилно фигурка оригами. Видя собствената си ръка да се протяга и да докосва главата на мъжа, видя и кръвта като гъста меласа в косата му. Тогава Мартин повдигна глава. Засмя се като полудял, а устните му бяха обагрени в червено. Тя ме уби. Жена ти ме уби. Честит рожден ден, Артер. Седна рязко в леглото. Дрехите му бяха мокри и залепнали за него като втора кожа. Отначало ги подръпна, а после ги свали. Хвърли ги на купчина на пода в банята и влезе под душа, въпреки че още не беше 5 сутринта. Остави водата да се стича по лицето му и стоеше, без да помръдва, опитвайки се да прогони мислите и образите от главата си. Мириам не беше тук. Беше убила човек. Как можеше да прекара цял един живот с някого и да не го познава? Дали някога е мислила да му каже? Трябва да е истински глупак да не го усети, да не я попита нищо за миналото й. Вместо това бе приел, че си приличат, че в живота и на двамата, преди да се срещнат, няма нищо значително. Но беше сгрешил. Избърса се и несъзнателно облече една от старите си ризи и синия панталон на Грейсток. Навън все още беше тъмно. Чувстваше се отпуснат. Безнадежден, безпомощен и безполезен, изгубена кауза. Всичко, което му хрумваше да направи, беше безсмислено. Това трябваше да е щастлив ден, трябваше да празнува. Рожденият му ден. Но беше тук сам, изпълнен с тъга. Седна на леглото от страната на Мириам. Отвори чекмеджето на нощното шкафче, извади един тефтер на редове и химикалка и без да се замисля, започна да пише писмо. Жена му беше писала на Сони и сега той щеше да направи същото.
Въпреки че Мириам може да е имала вина за смъртта на Мартин, той я бе обичал много години и винаги щеше да я обича, макар и да не му се беше доверила. Изпитваше нужда да го направи. Беше наранен и объркан, но нямаше да допусне да стане озлобен. Трябваше да се бори с това. Предишния ден не бе успял да каже някои неща заради шока от разговора с Сони. Скъпа госпожо Ярдли, обичах съпругата си с цялото си сърце. Тя не беше идеална, но никой не е. Аз със сигурност не съм. Аз съм тих човек, не особено умен, не особено красив. Дълго време се чудех какво е видяла в мен Мириам, но тя е видяла нещо и бяхте щастливи. Открих факти от живота й, за които не знаех. Не знаех за вас или за Мартин, нито за Индия или Париж. Мога да седя тук и до края на живота си да разсъждавам защо не ми е казала. Но е имала причини и искрено вярвам, че те не са били егоистични или защото е искала да скрие нещо. Мисля, че ги е скрила от мен от любов. Може да ме смятате за глупав и заблуден старец, но искам да ме познавате и да ме помните като човека, който обичаше Мириам и който беше обичан от нея. Имах това и заради него се смятам за най-големия щастливец на земята. Тя ме направи по-добър човек. Струва ми се, че е обичала и вас, и Мартин истински. Продължи да пише, без да съзнава какво се излива от него. Целият гняв и чувството на безсилие и любов, които изпитваше към жена си, отиваха в думите му. Когато свърши, държеше в ръцете си 4 пълни страници. Китката го болеше, беше се просълзил от вълнение и се чувстваше празен като яйце без жълтък. Не прочете писмото, знаейки, че е казал всичко, което искаше. Накрая на последната страница добави. Утолявам ви след всички тези години да опитате да й простите. Ако не можете да простите, поне да помните приятелството, което ви е свързвало някога. Искрено ваш, Артър Пепър, откъсна страниците от тефтера и ги сгъна в един плик. След това написа отпред госпожа Сони Ярдли. Нави ръкава си, оголвайки долната част на ръката, след това ущипа силно кожата и се загледа, докато плътта му бавно се връщаше на мястото си, оставяйки розови белези. Дори не го усети. Затова опита отново, като този път заби ноктите си. Искаше просто да усети нещо, физическа болка, която да му покаже, че е жив, че всичко това се случва. Времето беше ужасно. От прозореца на спалнята си виждаше, че небето е с цвета на натопен в мастило памук. Времето се беше развалило, както Бернадет бе казала, че ще стане. Но не можеше да остане вкъщи. Мисълта да е ограден от 4 стени го накара да изпита чувство на клаустрофобия. Щеше да е жалко да прекара рождения си ден тук. Щеше само да седи и да си мисли какво би могло да бъде, какво щеше да бъде. Дали жена му беше прекарала 40 години, скърбейки за Мартин, купнеейки да е с него, а не с Артър? Този въпрос в главата му го накара да се почувства замаян и той опря длани в стената, за да запази равновесие, докато слизаше по стълбите. Трябваше да се махне от тук. Когато стигна в коридора, Артър облече едно пълто и обу някакви обувки, без да мисли дали са подходящи за времето навън. Докато излизаше, набута плика в джоба си. Звездите и луната все още светеха на небето. Никой нямаше да си спомни, че преди 70 години се е родило едно весело, пълничко бебе на име Артър. Днес беше не ден като всички останали. Единственото нещо, което имаше някакво значение, беше, че днес след обед приятелката му Бернадет щеше да разбере дали има рак. Тази мисъл го накара да се закове на място на улицата. С цялото си сърце желаеше тя да е добре. Как щеше да се справи, ако загубеше още някого, който му беше скъп? Осъзна, че за него Бернадет беше нещо много повече от някой, който му помага в този труден за него момент. Тя беше приятел. Беше скъп приятел. Тери излизаше от вкъщи. Неприятно време, нали, Артър? Искаш ли да те закарам, извика той, вдигайки качулката на анорака си. Не, благодаря ти. Къде си тръгнал толкова рано сутринта? Излизам за деня. Прилуси ли? Не искаше да разговаря, затова се престори, че не е чул въпроса на Тери, и продължи напред. Спря при третата автобусна спирка, край която мина, и остана да чака автобус до центъра на Йорк. След това взе влака за Скарборо. През всичките 50 минути от пътуването гледаше втренчено през прозореца. Облаците бяха като дебели мастилени одеяла, а небето беше флуоресцентно бяло. Когато слезе от влака, от дърветата се стичаха капки дъжд. Но той не спря. Закрачи по улиците към колежа.
пристигна прогизнал и подаде плика на рецепционистката с сребърна коса. «Вижте в какво състояние сте», каза тя, разпознавайки го. «Нямате ли чадър?» Артър не отговори. «Искам да предадете това на госпожа Сони Ярдли веднага, щом дойде на работа. Много е важно». Обърна се и тръгна отново към стъклените врати, без да чува, че тя вика след него, предлагайки му якето си. Мина покрай студентите, които пушеха, говореха си, търсеха нещо на телефоните си и се приготвяха да започнат деня си в колежа. Не забеляза кафенетата, където семейства се криеха от дъжда под раирани навеси, нито чу електронното дрънчене на монети от аркадните игри, които тъкмо отваряха за деня. Когато стигна на брега, беше сам. Никой друг не беше достатъчно глупав, за да излезе в това време, особено пък на морския бряг. Морето се простираше пред него като сив килим, който се движи непрекъснато и се вълнува. Застана накрая и се загледа, оставяйки шума на вълните да го хипнотизира. През върховете на обувките му се просмука вода. Вятърът щипеше бедрата му. Докато стоеше, глезените му почервеняха и го заболяха. В рамките на няколко седмици той бе преминал от положението на опечален вдовец, страдащ за жената, която е изгубил, до това умът му да е една бъркотия от подозрения. Бяха се познавали толкова добре. Точно това обичаше той в брака им. Двамата бяха сродни души, бяха в съзвучие с мислите и чувствата на другия, както и с това, което харесваха. Но не знаеха историите си. Защо никога не бе попитал жена си за живота и преди него? Защото не бе очаквал да е имало такъв, за това. Без нея той имаше, какво? Имаше Луси. Имаше Бернадет. Имаше сина си на другия край на света. Но вътре в него оставаше празнина, която го болеше и която никога вече нямаше да бъде запълнена. Болеше го за жената, която обичаше, жената, която не познаваше. Без нея къщата му не беше дом. Беше само стени и мокет и един глупав старец, за когото тя бе прекалено голяма. Как можеше да живее, без отново някога да усети бузата й, допряна до рамото си? Без пеенето й, докато заедно приготвяха закуската. Нещата никога вече нямаше да са такива, както по времето, когато бяха семейство. Мисълта го дърпаше надолу като подвижни пясъци. Заваля по-сериозно. Отначало пръски по клепачите му. А след това дъждът започна да пада по-силно, така че изглеждаше сякаш от небето се изстрелват пластмасови сламки. Водата удряше лицето му, стичаше се по страните му. Панталоните му прогизнаха и залепнаха за краката му. Артър направи фуния с ръце около устата си и извика. «Мириам!» Гласът му бе подхванат и понесен от вятъра, издухан надалече. «Мириам!» Викаше името и отново, знаейки, че тя не може да го чуе, че думите му са безполезни. «Мириам!» Когато тези думи заглъхнаха, той се почувства празен, сякаш те бяха единственото, което го държеше цял. Морето докосна краката му и напълни обувките му. Артър се препъна назад в един камък и падна шумно върху мокрия пясък. Коленете му изскриптяха, ръцете и гърбът плеснаха в пясъка. Една вълна се разби в краката му, като го намокри отново и го огради с ореол от бяла пяна. «Мириам», повтори той тихо, забивайки пръсти в пясъка. Усети как той се засмуква и се изплъзва от него. Искаше му се да я беше оставил на мира, идеална в спомените му, вместо да се рови и да я преследва. Беше отворил врати, които предпочиташе да бяха останали заключени. Сега му се искаше да не беше пъхал ръка в бутуша. И когато някой ги купеше от благотворителния магазин, щеше да е приятно изненадан, намирайки гривната с талисманите. Може би тя щеше да донесе късмет на този човек. Извади я от джоба си. Сега я мразеше, ненавиждаше това, което бе направила с спомените му. Сивата шир на морето зовеше. Вдигна ръка на височината на рамото, усещайки тежестта и в дланта си. Представи си я как се върти във въздуха и после цопва във водата. Щеше да потъне и да бъде отнесена, и да лежи на дъното на морето векове в очакване да я открият, и някой може да я намери и да се чуди откъде идват талисманите. Но за този човек гривната щеше да е непозната. От значение ще бъде единствено стойността и като нещо интересно или цената на златото. Артър се запита дали ще се почувства по-добре, ако се отърве от нея, но имаше още един талисман, за който не знаеше нищо – сърцето. Кутийка с форма на сърце, катинарче с форма на сърце и талисман с форма на сърце. Може би той щеше да му каже, че жена му наистина го е обичала, че животът им заедно не е бил компромис за нея. Той може би криеше в себе си отговорите –
не можеше да не е така. Но беше такова изкушение да влезе в морето с гривната. Вълните го викаха при себе си. Ако влезеше с нея, щеше да е сигурен, че ще изчезне. Краката му бяха мокри, както и глезените, така че защо не и слабините му, кръстът му, гърдите и раменете? Защо морето да не покрие устата му, носа му, очите, докато останеше само кичурбяла коса, която морето можеше да залее и погълне? Кого щеше да го е грижа? Преди няколко месеца щеше да каже, че никого няма да го е грижа. Но сега двамата с Луси отново се бяха сближили. С Силви се бяха целунали. Бернадет се тревожеше за него. Когато помисли за Луси, Артър се насили да се изправи. Тя имаше нужда от него. Той имаше нужда от нея. С облегчение чу камъчетата да скриптят под краката му, след като не бе направил онова, което морето го караше да направи. Луси беше преживяла достатъчно с аборта, края на брака си, загубата на майка си. Щеше да е егоистичен стар глупак, ако се самоубиеше и причинеше още страдания. Направи крачка назад отново и отново, докато краката му докоснаха купчи на камъчета на брега. Седна на един голям камък и се втренчи в гривната, която държеше. Тя блестеше толкова ярко на фона на тъмно-сивото на камъчетата, на морето и на мастиленото небе. Сърцето сякаш грееше. Седеше до едно вирче, оградено от камъни, и около краката му имаше ореол от вода. Един миниатюрен сив рак се залюля, увиснал в морската вода, толкова неподвижен, сякаш бе мъртъв. Артър се загледа в него известно време. Беше хванат в капан. Приливът щеше да се оттегли. Слънцето можеше да се покаже и да пресуши водата. Малкото телце на рака щеше да изсъхне като парченце чипс. Потопи пръсти във водата. Ракът помръдна едната си щипка и отново престана да се движи. Сякаш му помаха. Артър мушна ръката си по-дълбоко. Малкият му приятел изпълняваше свой собствен вариант на статуя в имение на националния тръст. «Ако останеш в това вирче, може да умреш», каза той на глас. «Ще заседнеш. За теб ще е по-безопасно в морето». Свидлани ракът се озова в нея. Артър внимателно повдигна ръката си. Известно време двамата с рака се гледаха втренчено. Той имаше малки като топлийки черни очички. «Не се страхувай», каза Артър. Занесе го до морето и изчака, докато една малка вълна пропълзя по брега. След това го остави на края на водата. Ракът спря за момент, сякаш да каже благодаря и довиждане, а след това тръгна към водата, пристъпвайки настрани. Една лека вълна го заля и когато се отдръпна, той беше изчезнал. Артър се втренчи в празното място на брега. Може би аз съм бил заседнал във вир, заобиколен от камъни, помисли си той. Трябва да вляза в морето, макар да е непознато и страшно. Ако не го направя, ще се съсухра и ще умра. Представи си какво ще каже Луси, ако го видеше тук, мокър до кости, да спасява един рак. Ще замръзнеш от студ. Ела да се стоплиш. Това щеше да й каже и той, когато беше малка. Мисълта, че ролите им са разменени, беше странна. Реши, че и на Мириам щеше да й се стори смешно. Сега нямаше значение какво прави. Беше вдовец. Нямаше кой да му казва как да живее. Ако искаше да изтанцува един глупав танц в морето, можеше да го направи. Всъщност, защо не? Той подскочи и зачака, докато вълните се втурнаха към него и започна да скача и танцува. Погледни ме, Мириам. Той се смееше истерично, а по страните му се стичаха сълзи, смесени с дъждовните капки. Държа се като глупак. Прощавам ти. Не си ми разказала някои неща, защото си решила, че така е най-добре. Трябва да вярвам, че причините ти са били основателни. И все още съм жив. Иска ми се и ти да беше жива, но не си. И искам да живея, въпреки че боли. Не искам да съм като изсъхнал рак. Той тръгна по край вълните, а след това започна ту да ходи, ту да тича, влизайки в морето и излизайки от него, а ледената вода му напомняше, че е жив. Разпери ръце и прегърна вятъра, оставяйки го да свири през дрехите му и да щипе очите му. Трябваше да забрави и да прости. Нямаше друг начин. Обхвана тялото си с ръце и продължи да върви срещу вятъра, докато стигна едно кафене на брега. Видя, че тъмните облаци се разпръсват. Слънцето се показа. По края на навеса на сини и бели раета блеснаха дъждовни капки. Локвите на паважа светнаха като огледала. Една двойка отвори вратата и влезе вътре. С тях имаше фокстериер, чиято козина беше мокра и накъдрена. По водонепромокаемите и мякета и панталони се стичаше вода.
Аз съм точно толкова мокър, колкото и те, каза си Артър, но си помисли и какво би казала Мириам. Не може да влезеш в този вид. Но всъщност можеше. Потрепери, когато прекрачи прага и приятна струя топъл въздух го удари в лицето. Боже! Само се погледнете, каза му една жена с весела жълта престилка. Елате да ви изсушим малко. Тя изчезна зад штанга и след малко се появи с пухкава небесно синя кърпа. Избършете се. След това подаде на двойката с кучето по износена кърпа. Времето е отвратително. Изненада ви, докато се разхождахте ли? Може да се обърне просто така. Тя щракна с пръсти. В един момент всичко е прекрасно, а след това става мрачно и сиво. Но слънцето винаги изгрява, приятелю. Мисля, че вече сме на този етап. Скоро пак ще светне. Артър започна да попива вода и да се бърша и търка с кърпата. Все още беше мокър до кости, но лицето му беше сухо. Видя млада двойка да споделя чаша горещ шоколад. Момичето имаше тъмна коса като Мириам, а момчето беше мършаво, с прекалено много коса. Пиеха от висока чаша с бита сметана и шоколадови пръчици отгоре. Когато жената с жълтата престилка дойде да вземе поръчката му, той поиска същото. Напитката пристигна с парче шоколад и дълга лъжица. Артър седна до прозореца и се загледа в дъждовните капки по стъклото. Започна да гребва от сметаната, поглъщайки с удоволствие всяка лъжичка, като духаше и отпиваше от горещата сладка течност. Когато свърши, взе влака от гарата, а след това и автобуса към вкъщи. Дрехите му бяха прилепнали до тялото и свистяха при всяка крачка. Когато вече наближаваше къщата, мобилният му започна да вибрира в джоба. Бернадет му беше изпратила съобщение, което гласеше «Обади се». Спомени, коридорът на Артър беше тъмен и студен. Той се втренчи в съобщението на Бернадет. Кратко и ясно. О, господи, не, беше първата му мисъл. Надяваше се тя да е добре. Първо ще свали мокрите дрехи и след това ще й се обади. Както беше предрекал, на изтривалката не го чакаха шарени картички. Луси сигурно е в училището и проверява тетрадки. Бернадет може още да е в болницата. Беше сам. Остави ключовете на рафта до листото с подпорите и се спря. Стори му се, че чуваш умолене. Странно. За момент застана неподвижен и се заслуша. Реши, че му се причуват несъществуващи неща, защото остарява, и започна бавно да отваря вратата на всекидневната. Но изведнъж нещо накара сърцето му почти да спре. На светлината на прозореца видя един силует. Беше мъж, едър. Не помръдваше. Крадец. Артър отвори уста да извика, да изкрещи, което от двете успееше да направи, но не можа да издаде никакъв звук. Беше затворил входната вратата след себе си и не искаше да се обръща и да рови за ключовете си. Защо мен? Помисли си той. Нямам нищо. Аз съм просто един глупав старец. Но тогава силите му се върнаха. Беше преживял прекадено много, за да позволи някакъв непознат в къщата му да развали всичко още повече. Радваше се, че Мириам не е тук. Тя щеше да се изплаши. Пристъпи напред и изрече високо в тъмнината. Нямам нищо ценно. Ако си тръгнеш сега, няма да викам полицията. Чу се тупване от към кухнята. Съучастник. Устата на Артър пресъхна. Вече със сигурност беше победен. Двама неканени гости нямаше да го слушат, нямаше да може да ги убеди. Опипа наоколо за нещо тежко, с което да се въоръжи. Намери само един чадър и сграбчи острия край, готов да цапърдоса непознатите с дръжката. Наведе се напред, за да надникне през процепа на вратата и се стегна в очакване на удар по главата. Зад него лампата в кухнята светна. Той примигна, чувствайки, че губи равновесие. Изненада. Пропя хор от гласове. В трапезарията му имаше група хора. Той залитна и се опита да се съсредоточи върху лицата им, да види кои са тези неканени гости. И тогава видя Бернадет с бяла престилка. Тук беше и Тери, без костенурката. Тук бяха и двете червенокоси хлапета, които не носеха обувки. Честит рожден ден, тате. Луси се появи и го взе в прегръдките си. Мислех, че си забравила, свали оръжието си, Артър. Чакаме в тъмното цяла вечност. Изпратих ти съобщение, каза Бернадет. Тъкмо щях да ти се обадя. Всичко наред ли е? Да говорим после, отговори тя. Сега е рожденият ти ден. Мокър си до кости, ахна Луси. Тери каза, че те видял да излизаш през деня. Мислехме, че до сега ще си се прибрал. Трябваше да изляза. Аз.
О, Луси, прегърна я отново той. Майка ти ми липсва. Знам, тате. На мен също. На килима около краката на Артър се бяха образували кръгове от вода. Сините му панталони бяха залепнали за краката му. Пълтото му бе натежало от вода. Излязох да се поразходя. Времето ме изненада. Хайде, преоблечи се и ела при нас, каза Луси. Но не отивай във всекидневната. Там има някакъв мъж, каза Артър. Помислих, че е крадец. Това щеше да е изненадата за рождения ти ден, отговори Луси. Погледна на драмото на баща си. Но предполагам, че може да я получиш и сега. Здравей, тате. Артър не повярва на ушите си. Обърна се механично и видя сина си, застанал с протегнати ръце. Дан. Заекна той. Наистина ли си ти? Дан кимна. Луси ми се обади. Не можех да не дойда. Времето сякаш се върна назад. Артър просто искаше отново да прегърне сина си, да е близо до него. Когато Дан заминаваше за Австралия, двамата мъже бяха успели само да се потупат приятелски по рамото. Сега се прегърнаха силно, застанали в коридора. Артър усещаше с удоволствие бодливата брадичка на Дан отгоре на главата си, силните му ръце. Гостите се бяха смълчали, позволявайки на баща и син да се насладят на момента. Дан се отдръпна и задържа Артър на една ръка разстояние. Какво, по дяволите, си облякал, тате? Артър погледна надолу към сините си панталони и се засмя. Дълга история, отговори той. Тук съм за една седмица. Иска ми се да беше за по-дълго. Това може и почти да стигне, за да ти разкажа какво съм правил. Когато се качи горе да се преоблече, Артър чуваше разговорите и смеха долу. Празненствата и семейните сбирки не бяха нещо, което истински харесваше, чувствайки притеснение, защото не може да каже нищо интересно или забавно. Обикновено стоеше в кухнята и доливаше чашите на хората или нападаше закуските, докато Мириам общуваше с гостите. Но сега шумът на други хора в къщата му беше приятен. Беше весел, непринуден. Точно за това бе жадувал. Автоматично извади от гардероба си обичайните си панталони и риза. Сложи ги на леглото и свали мокрите си одежди. Но след това се втренчи в оставените на леглото дрехи. Тези старчески панталони драскаха глезените и се врязваха в талията му, когато седнеше. Начинът, по който се обличаше, беше още един негов навик – униформата на вдовец. Дрехите, които беше купил в Париж с Луси, бяха малко по-официални, затова той започна да рови в дъното на гардероба. Там откри стари дънки на Дан от времето, преди краката му да станат като на Попай, и суитшърт, на който пишеше Супердри. Това му се стори забавно, защото всъщност все още беше супер мокър. Подсуши се с кърпата, избърса косата си, навлече дрехите и слезе долу. Голямата маса в трапезарията беше подредена с закуски, кифлички с наденица, чипс, грозде, сандвичи и салата. На стената беше закрепен лъскав плакат за 70 годишнина. На стола му имаше малка купчинка картички и подаръци. Честит рожден ден, Артър, целуна го по бузата Бернадет. Ще отвориш ли подаръците си? Ще го направя по-късно. Винаги се бе чувствал неудобно да отваря подаръци пред другите, защото трябваше да се преструва на възхитен или изненаден. Ти ли направи всичко това? Някои неща, усмихна се тя. Дан и Луси също направиха много. Съседът ти Тери предложи да наглежда червенокосите деца, докато родителите им са на кино, така че и те се включиха. Но, Артър се поколеба. Часът ти в болницата. Оставила си ми съобщение. Какво стана? Теце, да говорим за това по-късно. Сега е твоят ден. Това е важно. Най-много от всичко искам да чуя, че си добре. Добре съм, Артър, потупа го по ръката Бернадет. Резултатите бяха наред. Бучката е доброкачествена. Толкова се тревожих, затова се радвам, че бях заета да помагам с планирането на изненадата ти. Луси ми се обади. Обади се на всички ни. Артър се ухили. Нейтън ми каза, че е говорил с теб, каза Бернадет. Беше видял, че имам час в болницата и се радвам, че ти се е доверил. Както и да е. Да, добре съм. О, господи! Артър почувства огромно облегчение. От него коленете му се разтрепериха, а гърлото му се сви. Протегна ръце, обви ги около нея и я притисна силно. Толкова се радвам, че си добре. Тя беше мека и топла и миришеше на виолетки. Аз също. Гласът ти потрепна леко. Аз също. Звънецът на входната врата иззвъня и Луси извика.
Аз ще отворя. След няколко секунди вратата на кухнята се отвори. Ей, човече тигър, остави майка ми. Артер отпусна бързо ръце надолу, но видя, че Нейтън се смее. Косата му беше подстригана късо и така светло-сините му очи изпъкваха. В протегнатите си ръце държеше нещо, покрито с алуминиево фолио. За теб. За мен. Артер го взе от него. Свали фолиото. Под него се показа шоколадова торта, толкова красива, сякаш идваше от скъп магазин. Беше покрита с лъскава глазура и също с глазура беше написано честит 65-ти рожден ден, Артер. Аз я направих, каза Нейтън. С мама се разбрахме. Говорихме. Тя няма нищо против това, че искам да се занимавам с печива. Каза ли ти, че резултатите й са добри? Да. Много се радвам и за двама ви. Само погледни тази торта. Не искаше да каже на момчето, че става на 70, а не на 65. Невероятно е. Изглежда много вкусна. Двете червенокоси деца от отсрещната страна на улицата едва не събориха Артер на земята. Едното се заби в лакътя му. Ей, вие двамата, каза Нейтън, оставяйки тортата. Внимавайте какво правите и си обуйте чорапите и обувките. Двете хлапета спряха и веднага направиха каквото им казваха. Искат просто някой да им обръща внимание, обясни Нейтън. Тери е истински светец, че се е съгласил да се грижи за тях. Тате, появи се Луси. Искаме да ти покажем нещо. Подаръкът ти. Тук имам цяла купчина подаръци. Все още не съм ги отворил. Този е големият ти подарък от нас с Дан. Във всекидневната е, отвори вратата тя. Не трябваше да си правите труда, поклати глава Артер, но я последва. Посрещна го експлозия от цветове и хора. Всички стени бяха покрити с снимки. Бяха подредени спретнато в редове и колони като мостра за избор на цветове. Но когато се приближи повече, разпозна лицата. Своето лице, това на Мириам и тези на Дани Луси. Какво е това? Попита той. Животът ти, тате, отговори Луси. Ти отказа да погледнеш в кутията на розови и бели раиета, затова донесох снимките при теб. Искам да се вгледаш в тях. Искам да ги видиш добре и да си спомниш какъв прекрасен живот си имал с мама. Но има неща, които не знаете. Неща, които разбрах. Каквито и да са тези неща, те не променят онова, което беше между вас. Имахте много години щастие. Ти си се вманиачил в миналото, тате. Решен си да разбереш неща за времето, когато не си бил в живота на мама. И с ума, и с сърцето си си решил, че това време е по-важно, по-щастливо и по-прекрасно от живота ви заедно. Артер се завъртя на място. Имаше стотици образи на двамата с Мириам заедно. Погледни живота си, виж как се усмихва мама, как се усмихваш ти. Вие бяхте създадени един за друг. Бяхте щастливи. И може да е нямало тигри или ужасни стихове, или пазаруване в Париж. Може да не сте пътували до екзотични страни, но имахте цял един живот заедно. Погледни го и го оцени. Снимките приличаха на миниатюрни прозорчета в дълъг блок, като всеки му помагаше да погледне в миналото. Луси и Дан ги бяха поставили в хронологичен ред и тези най-близо до вратата отляво бяха черно-бели, от времето, когато двамата с Мириам се бяха срещнали. Помнеше, когато я видя за първи път, влизаше в месарския магазин, а на свитата и в лакът и рука се люлееше огромна кошница. Спомняше си дори какво имаше в нея, няколко свински наденички в хартия бяха сложени върху парче масло. Спомняше си, че плетената кошница беше разнищена и счупена. Обиколи бавно стаята, изучавайки снимките, гледайки живота си, който се разгръщаше пред очите му. Бернадет, Нейтън и Тери тактично се оттеглиха в кухнята, взимайки червенокосите деца със себе си. Артер протегна ръка да докосне една от снимките. Беше от сватбения им ден. Той изглеждаше толкова горд, а Мириам го гледаше с обожание. Имаше снимка на Мириам, която буташе количка. В нея гукаше Луси. И тогава видя нещо лъскаво да виси на китката на жена му. Къде отиваш, тате? Извика Луси, докато той се измъкваше от стаята и бързаше нагоре. Връщам се след минутка. Появи се отново след няколко секунди с кутията с инструментите и извади монокъла си. Посочи към снимката и след това го намести на окото си. На китката на Мириам висеше златната гривна с талисманите. Значи не я е пазила в тайна. Носила я е, каза Луси, взирайки се по-отблизо. Аз не я помня. Нито пък аз. Не й отива, нали? Не, не й отива.
Обаче виждаш ли, че сте били щастливи? Една глупава златна гривна не значи нищо. Артър стоеше с отпуснати до тялото си ръце. Чувстваше се замаян от любов и гордост. На децата му им бяха нужни няколко часа и много самозалепваща гума, за да му го докажат. Бил е сляп. Последните 12 месеца, когато бе живял сам и бе изграждал строгия си ред, бяха причината цветът в живота му да избледнее. Трябваше му нещо, с което да запълни празнината, и той го бе направил с манията си по една стара златна гривна с талисмани. Беше му много мъчно за Сони Ярдли, която бе загубила брат си. Но това е било ужасен нещастен случай. Мириам бе разбрала, че трябва да продължи живота си, и го бе направила. Радваше се, че е избрала да го направи с него. Обиколи стаята два пъти, спомняйки си, смейки се. Спомни си първия път, когато бе взел Луси в ръцете си, и колко горд беше, когато возеше децата в количките им. Видя колко красива е била Мириам на 40-тия му рожден ден, как очите й греят от любов към него. Готови ли сме вече? Извика Дан. Дан. Извика Луси. Толкова си нетърпелив. Тате все още гледа. Просто помислих, че... Свираме не Дан. Луси поклати глава. Е, добре де, давай, смили се тя. Какво? Попита Артър. Какво става? Светлините угаснаха. Бернадет запали свещичките на тортата. Сърцето на Артър започна да бие в гърдите му. Всички запяха честит рожден ден и на него му харесаха различните думи, които пееха, когато стигнаха до името му. Луси и Дан изпяха тате, а червенокосите деца изпяха съседе. Бернадет изпя Артър, а Нейтън само го измърмори. Артър не бе очаквал, че някога отново може да се почувства толкова щастлив. Седна на стола си с коктейл в ръка. Бернадет настоя да му направи секс на плажа. Беше приятен на вкус, сладък и загряващ. Артър не обичаше да ходи от гост на гост, но това не беше проблем, защото гостите му един по един идваха при него. Дан приклекна и прошепна колко много му липсва Англия. Липсваха му печеният боб на Хайнц и природата. Тери каза, че се надява Артър да няма нищо против, че е поканил Луси на кино следващата седмица и тя е приела. Дава ли филм, който и двамата искали да гледат? Артър отговори, че това е чудесно. Наблюдаваше ги, докато говореха, и двамата, изглежда, се чувстваха добре заедно. Луси се смееше и Артър осъзна, че никога не я беше виждал да се смее с Антони. Говорих с Луси и тя ми разказа за гривната на мама, каза Дан. Гривната беше в джоба на прогизналите панталони на Артър на пода в спалнята. Не искаше да мисли за проклетото нещо. Може би трябваше да я изхвърли в морето. Тя принадлежеше на миналото и той искаше да си остане там. Не ми се говори за това тази вечер. Дан отвори уста да каже нещо, но в този момент се появи Бернадет. Тя бутна чиния с дебело парче шоколадова торта в ръката на Артър. Нейтън каза ли ти, че той я е направил? Какво мислиш? Артър забиви лицата си и опита тортата. Много е вкусна. Синът ти има талант. Прилича на теб. Бернадет се усмихна широко и настоя да донесе парче и за Дан, въпреки че той отказваше. Луси се промъкна към Дан. Каза ли му вече? Какво да ми е казал? Двете му деца стояха пред него, и двамата с свити устни, сякаш имаха лоша новина. Какво има? Попита Артър. Ето, готово. Чудесна торта за всички, появи се отново Бернадет, натоварена с чинии. Достатъчно за всички. Дан. Попита Артър, докато, принуден от Бернадет, синът му взимаше една от чиниите. Ще говорим утре. Може ли тази вечер да спим тук? Попита Луси. Артър усети как гърдите му се изпълват с щастие. Разбира се. Но утре сутринта трябва да се събере семейният съвет, продължи Луси. Дан има да ти казва нещо.